Добре. Е, благодарим на Бога, че сме тук с вас вече. Слава Богу. В Орли сме, нали в Орли? Добре. Ами, добре дошли и добре заварили. И молим Бога в името на Исус за дух на откровение и мъдрост да ни дава, да ни учи, да ни води. Надявам се, че добре ме чувате. Хубаво. Добре. Ами, аз предлагам да започнем с една кратка молитва и след това можете също да задавате и въпроси. Добре. Да задавате въпроси, ще видим как Бог ще води нещата. Добре. Ти това искаш да го държиш за Библията ли? Ако имаш нещо, мога да сега да си обаче, като че от камера по близки. Да, да. Ама чакай малко. Добре, я ми кажи последния тема. Също, да. Да. Ще си гледате в Библията. Така е по-добре, така е по-добре. Ако си носите Библията, ще гледате в тях. Добре. Нека да започнем, Боже, ние те молим за Твоя дух на откровение и мъдрост да бъде с нас. Ние се молим в името на Сина Ти Исус Христос. Изповядваме грехове. Греховете си и те молим кръвта на Исус да ни измие и очисти от всеки грях. Молите Господи да ни покри със святата кръв до душа и тяло, нас и нашите домове, семействата ни, до душа и тяло. Молим те Господи за покриване с кръвта на Исуса на църквата. Благослови църквата Господи с Твоето присъствие. Благослови църквата с Твоята армия, небесна армия. И те молим Боже, всяка сила на тъмината да бъде вързана тук. И нека да дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Както на небето, така и в тази църква. Както на небето, така и в Орли. Твоето царство и Твоята воля, както на небето, така и в домовете ни. Така и в служението. Както на небето, така и в нас самите да бъде Твоята воля. Нека трона на Христос да бъде в нашите сърца. Молим се в името на Исуса Христа от Назарет. Благодарим Ти, Господи. Амин. Айде сега седнете си на местата. И така, може да започнем, ако искате, просто така, като общение, ако имате някакви въпроси, които да ви интересуват върху Бога, върху Божието Слово. Аз не че ще ви отговоря на всички въпроси. Както Бог ме води. Така че, ако имате въпроси, задавайте, питайте, за да може да да процедираме нататък. И така. Ето една сестра има въпрос. Кажи сега, сестра. Моя въпрос е за поста. Как да се поста? Защото всеки е по-различно от това. Пост в смисъл как да застане в пост. Сутрин да не се закусва, да се прескача обяд, да се прескача вечерен, цял ден, не строг пост. Не ми е ясно как да се поста. Чува съм. Чувате ми, нали? Да, чувам. Значи поста... Разбира се, като говорим за поста, то е доста обширно понятие и много може да се говори. По учение сме правили за поста, но понеже ти конкретно питаш сестра как да постим, като гледам от физическата страна, значи поста е неядене с духовна цел. Поста е неядене с духовна цел. Основното физически е, че човек не се храни,
но може да пие вода. Нали? Има постове, които са без вода, но това са постове, които много рядко в Библията има някъде около 3 случая съм забелязал, когато има смъртна опасност. Нали? Както е бил случая с книгата Естия, народът на Израел е бил под смъртна опасност, както е било с Ниневия, когато пророк Йона пророкува и така нататък. Значи, но нормалният пост е неядене, обаче можете да пиете вода. Нали? И е препоръчително. Самият Исус, когато пости, ние виждаме, че в Матей 4 и Лука 4 глава се говори за поста на Исус. Когато Исус пости, се казва, че Той не яде 40 дни и най-сетне огладня. Не се казва да пи и ожедня. Защото 40 дни, ако не пиеш вода, ще ожеднеш доста бързо, според мен. Така че виждате самия Исус, който ни остави пример, Той не яде 40 дни и дявола не дойде да му предложи вода, Той му предложи храна, хляб. Исус каза, не само с хляб ще живее човек, но за всяко Божие Слово. Така че това е основното от физическа гледна точка, не ядене само, че с духовна цел. Нали? Сега, как ще постите, това си е ваша работа. Нали? Но по принцип, как ние го правим, значи, ние със съпругата ми имаме дисциплина, която рядко нарушаваме, само като пътуваме, така си позволяваме да нарушаваме тая дисциплина. Но по принцип всеки понеделник си постим. Какво правим? Вечерта в неделя вечеряме и след това в понеделник вечерта пак вечеряме. Това ни е пост. От вечеря до вечеря. Тоест колко яденета пропускаме? Закуската и обяда. Две яденета всъщност пропускаме. Ако искате по-пълен да е поста ви, да е точно 24 часа, вечеряте, другия ден, целият ден не ядете и чак сутринта може да закусите. На английски език думата закуска е breakfast, което означава спиране на поста. Значи явно, че те са спирали поста на закуска, не на вечеря. По принцип, нали, хубаво е така за здравето на човек е по-добре човек да закуси, отколко да вечеря. И така, това е в общи линии с неяденето. Сега това е най-краткият пост, нали, един ден, който ние сме приели като дисциплина да го правим всяка седмица. Но примерно от време на време можете да правите пост по 3 дена. Или по 2 дена, 3 дена, например. Има 3-дневни постове. Има пост, който е повече. Може да бъде 5 дена, може да бъде 7 дена. Исус направи даже 40 дена пост. Нали? Не е хубаво да се изсилва човек, нали, за един път, полека-лека. Но постът има огромна сила. Постът и молитвата са служение пред Бога. Някои хора се оправдават и казват, че нали са възрастни за пост, обаче в Библията има една жена Ана в Лука 2 глава и тази жена е била вдовица 87 години, живяла е с мъжа си 7 години и освен това нали, като се вземе предвид, че примерно поне на 15-16 години трябва да се оженива, значи тя е била на над 100-110 години някъде е била. И е служила на Бога с пост и молитва. Така че постът и молитвата са сериозно служение пред Бога. Може никой да не ви вижда, че служите, обаче Бог ви вижда и дявола ви вижда. И това е най-важното. Нали? Горе-долу отговорих ли ти на въпроса или още нещо имаш за поста да питаш? Не, защото имаме лекарства, които трябва да ги пият сутрин. Трябва добре. Да закуся. Сега. За това. Тези хора, които имат
някаква болест и пият някакви лекарства, които изискват храна, нали, пак трябва да постят, но примерно възможно най-краткият пост, който е за хора, които са болни, нали, които пият лекарства и така нататък, лекарства, които изискват храна, най-краткият пост е примерно пропускане на едно ядъре. Ако не можеш да направиш един ден поради лекарствата, които пиеш, поне да пропусиш едно ядене, примерно закусиш сутринта и след това чак вечерта да хапнеш. Така. Ама това е само за болни хора, защото иначе другите ще кажат, ми аз съм болен. Ами за диабетиците? На инсулин, които са най-сигурни. Да. Аз не знам, нямам представа как стоят нещата с диабетиците и с инсулина, обаче по принцип захарта пада, доколкото знам, като човек не яде. Така че според мен, ако човек е на пост, по-добре да не взима инсулина, защото ще му падне още повече захарта. Даже не може да стане така, че който пости да вземе Господ да го изцели. Да. Та такива ми ти работи. Добре, нещо друго имате ли да ти кажа? Аз имам един въпрос за по-свободен работа. Добре. Мерси. Значи, най-добре е човек да пости, когато има възможност, нали, да си стои в духа, нали, с Божието Слово и така. Защото Исус казва, не само със хляб ще живее човек, значи говори за пост, но със всяко Слово Божие. Значи казва, заменяме физическия хляб с духовния хляб, нали, по време на пост. Така че е хубаво по време на поста човек да има възможност да пребъдва в Словото. Но ако няма възможност да пребъдва в Словото, пак да пости. Разбирате ли? Защото иначе можем да кажем, аз работя, аз не мога да постя. Има хора, които работят и въпреки това постят и даже постят някои постят и по повече, по една-две седмици и така нататък. Така че не е толкова страшно, но по-скоро бих казал, че е опасно за хора, особено тук, както сте на топло, нали, е опасно за хора, които работят на горещо, на топло, да постят без вода. Значи препоръчвам ви да си пиете достатъчно вода, докато постите. Това е добро, нали? Но просто да се въздържате от ядене. Ето това е. Значи може да постите, като работите. Ако ви е много тежка работата, ако примерно не можете да издържате, не знам вече, трябва да си прецените. Има някоя работа, която е много тежка, но аз вярвам, че Бог ще ви даде сили. И ви препоръчвам всяка седмица да имате дисциплина. Вижте, думата на английски, думата ученик, на английски disciple, на италиански discepolo, идва от дисциплина. Значи, ученикът е човек, който е дисциплиниран. Който не е дисциплиниран, не е ученик на Исус. Трябва да имаме дисциплина. Хем да сме свободни, хем да сме дисциплинирани. Нали? Така. Добре. Хубаво. Друг някой да пита нещо. Отворихме се на пост да говорим. Това, между другото, е много добро, защото поста не само е много добро служение, въпреки че е възкришно, но отключва много голяма сила. Забележете, в книгата Даниил, 10 глава, Даниил пости 3 седмици и се моли и Господ изпрати ангела. И ангела донесе книгата Даниил. Тогава е донесъл тая книга. И имало война в небесни места за тази книга. Архангел Михаил, Архангел Гавриил, Господ ги изпраща в резултат на молитвата и поста на Даниил. Така че когато почнете да постите, когато почнете да се молите, се активират ангелските сили. Тоест, има война. Няма да се безпокоите, ако в момента няма резултат. Даниил пости и се моли 3 седмици и няма никакъв резултат.
Чак на 21-я ден пристига ангел Гавриил и му казва: от първия ден, когато започна, бях изпратен, но княза на Персия ми се противопостави и воюваше с мене 3 седмици. Тоест, ние когато постим, може да не виждаме външен резултат, но има духовна битка, която се води, и в един момент ще има пробив. Така че някои от проблемите, които имате в живота си, семейството, в работата, в финансите, в здравето, някои от вашите проблеми са причинени от демонична намеса. Когато почнете да постите и да се молите, Господ ще пречупи гръбнака на Сатана и в един момент ще се почувствате по-свободни, по-добре, ще имате пробив, ще кажеш откъде дойде това нещо. Дойде, защото е победен врага. Да. Нещо друго да питате? Свободно. Аз знам, че има хора, които имат въпроси. Да. Не, не, аз искам да си сложа това, че са изпоти са. Това си сложа. А, има ли тематика? А, не. Айде, не така ще бъде. Добре. Кажете сега, ако има някой още, който да пита нещо. Аз даже така, както съм застанал, много официално съм застанал. Ние така сме се станали, нали, да говорим така повече въпроси, отговори, общуване, пък съм застанал, като че ще проповядвам тук. Утре ще проповядваме, в неделя ще проповядваме, сега е повече време за общение. Даже ако искате, може да седнем така да по-нависко да общуваме. Е, така да го взема това столче. Да седнем и така да общуваме с вас. А, така. Помните ли Исус като седна на поляната и започна да ги получава? Значи, когато проповядваме, когато се проповядва, проповядва се от Авона. Хога, нога, нога, нали? Когато се изнася получение, Исус сяда и изнася получението и обяснява на хората. Така че можем така да си общуваме в... Кажи, ето ти се усмидала. Не, защото и с моя съпрошувам един пророк, пушен, става въпрос, и искам да питам за Господната вече, става въпрос, дали ако пушиш, можеш да взимаш Господна вече. Това ми е въпросът. Значи, Господ иска от нас святост и чистота. Господ иска да се освещаваме, иска святост и чистота от нас. Аз бих ви посъветвал също и това нещо. Както постите от към храна, така започнете да постите от към цигари. Понеже може да ви трудно в момента да ги оставите веднага, но примерно решаваш, че постя толкова време от цигари. Почваш да постиш, всяка седмица започни да постиш, увеличавай поста. Аз на времето като пуших и имах проблем. Пуших, значи Бог му освободи от цигарите 92 година. То отдавна стана вече. Да. 10 години. И не може да ги оставя. И първоначално реших така. Викам, ще пуша на ден по 10 цигари. И почнах на ден по 10 цигари, но понякога падах. Понякога не можех да го направя. Пак продължавам по 10 цигари. 3 месеца пушех по 10 цигари. И в един момент усетих, че Бог ми дава победата. И викам, сега минавам на по 3 цигари.
и почнах да пуша по три цигари. Аз не ви казвам, че така някои хора веднага ги оставят, но при мене беше много трудно. Аз тогава не знаех за освободително служение, никой не ме е учил, никой не се е молил за мен, аз съм се молил само за себе си. И започнах така 2-3 месеца по 3 цигари, 3 цигари и в един момент имах един брат, той каза, мисля, че ти е време да спреш цигарите. Аз викам, не чувствам, че съм готов да ги спра, той вика, не, не, по-добре ги спира. И ми помогна. И аз ги спрях. И като ги спрях цигарите, приятели, нощно време почнах да сънувам, че пуша цигари. То беше по тебе. То бяха притеснения. Събуждам се, още слава на Бога не съм пушил. Защото то като ги запалиш, то после пак се връщаш обратно. Значи много е важно да не се връщаш обратно. Много е важно, като ти се допуши, да кажеш, не, не, няма, чакай, ще изчакам малко. Ще изчакам малко, защото то ми идва на мен, като ми дойде, примерно, като се ядосам нещо, нали? Да. Ядосам се нещо и каже, бай, бе, цигари, дай една цигара тук, по-бързо, докато още не съм помислил, нали? По-бързо да я запалиш, докато не си помислил още, като се ядосаш. Обаче, напротив, ще се бавиш. Ще мислиш, дед вика, че преброиш там до не знам колко си, нали? Кажи си, че преброя до 50 до 100, нали, защото ще ти дойде друг акъл. И така нататък, и обаче да ви кажа, Господ постепенно започна да ми дава победа, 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 победа и победихме и тези цигари. Апостол Павел казва, от каквото победен си, на това роб ставаш. Цигарите стават господа. И трябва да ви кажа, че не е случайна работа. Значи, на гръцки език думата дух, дъх и вятър е най-съща. Значи, когато се казва дух, се казва и дъх, се казва и вятър. Една и съща дума е. Пневма. Да. Три в едно. Да. Три в едно. И какво означава това? Че вижте колко е интересно. Когато бебето се роди, прави... Когато умира човек, прави... Когато излиза на нечистия дух, излиза... Видяли сте колко пъти хора излиза, от хора излиза чрез кашляне, чрез повръщане, откъде е през устата? Когато нечистия дух влиза, влиза през устата, чрез цигарките. Имайте в предвид, че индианците са използвали цигарите като начин за поколение на демони. Лулата намира, си я подават. Те са се покланили на дух. Така че цигарите не ги подценявайте. Има дявол зад тях. Ако не беше така, вижте, аз когато започнах да пуша, нали бях много момче, нали, бях още тинейджър, викам, дай да опитам аз да видя по това цигарите, нали? Викам, си винаги мога да ги оставя. Пай да запаля цигарка, една цигарка, две цигарки, в един момент викам, дай да ги оставя. А, не мога да. Аз не знаех, че така става. Значи, тото оплита, после не те пуска. Това е робство, това е addiction. Привързаност. Това е дявол. Зад цигарите е дявол. Така че не го подценявайте това нещо. Алкохола. Съветвам хората, не пийте. В Библията пише, не се опивайте с вино. Но и през това нещо сме минали. С моят приятел, като млади момчета, хванахме Библиите, не се опивайте с вино. И към мен няма да се опиваме с вино, но сядаме на масата и пиеме. Това 80-те години, нали? И сядаме и пиеме. И аз му викам, брат ми, ти си се напил. Той каза, е, не съм пиян. Виж сега, гледай, как върва направо. Вървял бил направо, разбираш ли? Викам, той аз мога така направо да вървя. Ама си пиян? Разбираш?
Как можеш да прецениш кога си се, кога си се опил? Като почнеш да пиеш, все си мислиш, че не си пиял. Не съм пил, брадър, да ми казвам, че чешо е, да си го не съм пил, брадър. Значи няма какво се заблуждавате. Просто алкохола и цигарите вън. Ако искате сериозна работа да правите. Аз ще ви кажа един случай, няма ви кажа за кой, защото някои познават хората. Като започнахме църквата в факултета в България и ми казаха тази история за един брат и една сестра, ама още не са били се обърнали към Бога. И имаше там един Али Баба, викаха, не знам дали го знаете, една мумия, мъртвец, дето хората ходили, молите си, връзвали едни кончета там и си пожелавали нещо и да им питали баба, щял нещо да им помогне. И нашият брат, след това стана брат, нали, той си обичал да си пива и жена му казва, слушай сега, ще заведа при Али Баба и там ще се закълнеш, че няма да пиеш повече от 4 бири. Той казва, окей, какво да прави? Отиват при Али Баба и той се заклева, че няма да пие повече от 4 бири. Да. Казал, ще пия само по 4 бири. И се връщат в къщи и на другия ден се прибира жена му, го заварва цялата къща пълна с бутилки от бира по земята. А леле, какво си направил ти? Дали се закле, че няма да пиеш повече от 4 бири? И той вика, аз вика, отидох, купих си 4 бири, изпих ги и след това отидох и си купих още 4. И още 4. Само вика по 4 бира, не по повече. Значи човек като иска да си направи работата, си я прави. Затова искам да ви кажа, ма, ние си лъжим, обаче Бога не може да излъжим. Затова им казвам алкохол, цигари, фуера, казват на испански. Как и на вън. Фуори. Фуори. Това е положение. По отношение на Господната вечеря, имайте в предвид, че Господната вечеря е таинство и изисква святост. Не искам да ви плаша да не взимате, защото някои хора казват, вие гъпнеците светите, взимайте си Господната трапеза, ние грешниците няма да взимаме. Значи това е гордост. Господ казва какво? Изпитвай себе си и така взимай Господната трапеза. С други думи, изпитвай себе си, изповядай се пред Бога, покай се и вземи Господната трапеза. Много е важно да разберем, че решението е мое, решението е твое, решението е наше. Силата е от Бога. Бог няма да реши вместо мене, аз трябва да го реша. Защото, както Бог даде, нали, всичко в Божията ръка, не е така. Аз трябва да реша. Покаянието е решение. Вярата е решение. Аз мога да реша сега да оставя всичко, да оставя служението, да оставя Господа, да си излязвам вънка и да си правя каквото си искам. Но аз съм решил да дойда тук, да ви служа на вас, да служа на Бога, това е мое решение. Разбирате ли? Така че всичко зависи от решението на човека. Така че, като ще взимате Господна трапеза, трябва да имате страхопочитание. Трябва да имаш време, в което да застанеш пред Бога, да си изповядаш греховете и да кажеш, Господи, това направих, това. Ама не само Господи, ако не съм ти съгрешил, прощавай. Всички го знаем това. Брат, ако нещо съм ти съгрешил, прощавай. Значи, аз няма какво ти искам прошка, защото нищо не съм ти направил, нали? Обаче, примерно, той може да ти е направил нещо. Защото вие се познавате.
близките хора могат да си направят нещо. Затова, ако знам, че нещо съм ти направил, трябва да дойде да каже, брате, прощавай, оня път, че ти казах това нещо. Прощавай, че това казах зад гърба ти. Прощавай, че еди кога си не ти помогнах. Нали? Конкретно и ясно му казваш за какво става въпрос. А не, ако. Ако значи евентуално да си измия ръцете. Същото е с Бога. Пред Бога като заставаме няма ако. Боже, прости ми. Осъзнавам, не бях прав. Казах, направих, пуших. Или там пих нещо, или зад гърба на някой говорих, или каквото и да е, прости ми Боже. Излъгах, прости ми Боже. Покаявам се. Съжаляваш. Затова е хубаво преди да вземете Господна трапеза, седни си вкъщи или на където и да вземи си един лист. Разсъди. Хубаво е човек да размисли. Ние сме с разумни съзнания. Ние с хората сме направени да мислим. Трябва да мога да мисля. Аз трябва да осъзная дали нещо съм направил, което не е наред или нали? Трябва да размисля. Прав ли съм? Не съм ли прав? Не само прощай. Не. Размисляш хубаво. Прави си един план. Господи, това съм ти се грешил. Изповядваш си греховете. Какво казва Библията? Ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Виждате ли какво става? Тук има две неща, искам да ви насърча с това. Първата част е, ако изповядаш греховете си, той ти ги прощава. Но това не е края. Казва ти да ни очисти от всяка неправда. С други думи, Господ не само може да ти прости греха, но може да очисти от цигарите, може да очисти от алкохола, може да те очисти от порнография или каквото е там нечисто, може да те очисти от всякакви нечистоти. Кръвта на Исуса е по-силна от всеки грях. И ние трябва да търсим тая святост и чистота. Вижте, нашата цел според Библията не е просто да бъда християнин, а нашата цел е да станем като Христос. Христос е нашия пример. Трябва да го видим. Можете ли да си го представите Христос да постъпва, ако постъпваш по определен начин? Дали Христос би постъпил така? Нали? Дали Христос би говорил зад гърба на брат си? Дали Христос би постъпил, нали, по нечестен начин и така нататък? Нашата цел е да се променяме и да станем като Христос. И като се върнем обратно към Господната трапеза, значи трябва да се изповядат греховете пред Господа, но трябва да има и съжаление. Вижте нещо много интересно при Бога. Ето тук проистичат много проблеми, приятели. Искам да ме чуете внимателно. Господ не гледа само на устните на човек. Господ гледа на сърцето. Господ гледа на сърце. Той гледа на мотиви, той гледа на мисли. Ако аз говоря с устата си едно, а със сърцето си говоря друго, това е лицемерие. Той иска сърцето ми и устата ми да са на едно място. Това се нарича вяра. Какво казва Библията? Римляни, 10 глава, 9 и 10 стих. Айде, 10 стих. Със сърце човек вярва и се оправдава. Значи първото е сърцето. Номер 2. Със уста прави изповед и се спасява. Виждате ли вярата какво е? Вярата е сърце и уста. Някои хора се чудят защо не работи вярата, защото те използват устата, но не използват сърцето. Сърцето е на една страна, вярата на устата на друга страна и вика, що не работи. Каква е разликата, например, в това да кажеш едно нещо
и то да стане, или да кажеш едно нещо и то да не стане. Става, когато сърцето и устата са на едно място. Нали? Тогава нещата стават. Това служение е силно, тия служители са силни, тия християни са силни, при които сърцето и устата са на едно място. Затова, когато заставаш да изповядваш греха си, защото изповедта на греха е много важно нещо, което днеска се пропуска, by the way, между другото, когато изповядваш греха си, трябва също време да осъзнаваш греховността на това, което казваш. И да съжаляваш за това нещо, не да се гордееш с него, защото някой, примерно, нали се гордеят с греховете си. Или колко дили изпих вчера, нали, и после, примерно, ще седне да такова. Вчера колко ръки изпих и така нататък, и после, то това не е покаяние. Това е хвалба. Значи трябва човек да съжали, да се покая и да вземе решение. Значи решението е много важно. Когато човек вземе решението, Бог дава силата. Защото някой казва, аз брат нямам сила. Не ви карам да правите нещо, което не можете да направите. Но Господ казва, ние да вземем решението, а Той е този, който дава силата. Сега искам да направим една хубава разлика тук. Нека да направим разликата. Между плътта и демоните, ако си дойдем на думата. Разликата между плътта и демоните, между греха и демоните. Защото някой ми казва, брат, аз не съм виновен, вика като и дявола. Е, чиста му работа. Хвърляме всичката вина на дявола, той черен, той виновен за всичко, ние сме невинните. Ами ти какво правиш да съработваш с дявола? Сега аз не съм виновен, вика той престъпника виновен. А ти що се събираш с престъпниците? Ти що се събираш с дявола и се изволяваш с него? Човешкият дух, човекът, има свободна воля. Както казах, аз мога да изляза и си отида където си искам. Аз съм свободен. Бог не ме е вързал да стоя тук. Аз съм тук по мое решение. Защото съм решил да подчиня моята воля под Божията воля. В духовния свят има две царства. Царството на светлината, Божието царство, и царството на тъмнината на Сатана. В духовния свят има две воли. Волята на Бога и волята на дявола. Човек има свободна воля да избира с кого. С Бога ли ще бъде или с дявола ще бъде. Но човека избира. Когато човек избере да върши грях, той избира волята на дявола. Когато човек избере да ходи по плът, той избира волята на дявола. Когато човек избере да върши Божието Слово, да следва Божия Дух, тогава той се подчинява на Божията воля. Исус каза, защо ме викате Господи, Господи, а не вършите това, което ви заповядвам? Вижте ли какво казва Исус? Господи, Господи, Господ, някои хора казват Господ пред мен, Господ зад мен. Пред Бога ти казваме, брат, пред Бога ти казвам. Пред Бога казваме, мъже. Значи не може да бъде това. Не бива да бъде това нещо. Сега. Както казва Библията, плътта трябва да се разпъне на кръста. Грехът, от греха трябва човека да се покая. А демоните трябва да бъдат изгонени. Разбирате ли каква разлика? Ти не можеш да изгониш плътта, не можеш да изгониш греха, можеш да изгониш демона. Но не можеш да разпънеш демона на кръста,
можеш да разпънеш плътта си на кръста и греха на кръста. Така че всяко нещо си има мястото. Представете си, ако беше за всичко дявола виновен, тогава защо Исус ще каже, Йоан Кръстител ще каже, покайте се и повярвайте в благовестието. И каза, ако не се покаяте, вика, ако не се покаяте, с всички вас това ще се случи. Нали? Защото Бог ще ги упреква, че не са се покаяли. Ще кажете ми, дявол е виновен. Дяволът си е дявол, обаче ние имаме свободна воля да избираме. Ти имаш свободна воля да избираш да ходиш с Бога или да отидеш да играеш на машинките. И между другото искам да ви кажа, тия машинки са много сериозна работа. Хумара или гемблинг, как се нарича това? Покер. Хумар. Какво беше това? Хазарт. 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 Значи като бях в Лондон, имаше едно момче, младо момче, някъде към 30-те години, около 30-те години. Здраво, хубаво момче, без няколко зъба беше вече. И казва, ако знаеш, вика, пасторе, аз ви какво състояние съм, взема ли вика заплатата и веднага вика отивам да си изхарча парите вика на машините там. Веднага отива. Е, викам, добре да остим. Той каме, знаеш какво стави? Не искам да отида, обаче викат ръката ми, викам, не водят направо там. Е, викам, добре, дай да се помолите. Ей, като почнахме се молиме, какъв демон, брачи, какъв звяр беше този демон. Ама той като взе да се фърля, бяхме в една сестра, и килима го обърна, всичко обърна там направо и накрая аз виждам и той иска се хвърли върху мене като звяр. Е, викам този, ако се хвърли, защото той як. Ако се хвърли върху мен, значи... И викам, Господи, ръцете и краката му вържи в името на Исуса. И като се опъна, нали знаете агнетата как ги такова? На чевернели, на готова. Като се опъна и така, ръцете и краката се опъна човека. Явно от едната страна един ангел, от другата един ангел вързаха го, той стои така и с препелица игра. И след това изгонихме ги ние демоните. И слава Богу, и след това той вика на сестрата, вика, бе сестра, ти що ме беше фанала вика за краката? Тя ги, ти чуваш ли си какво говори, бе вика? Аз тебе ще фана, ще държа за краката. Е, кой вика ме беше фанал за краката? Той не мога разбира, че ангел го е фанал за краката. Е, аз му викам, слушай момче, Господ те освободи от хазарта, демон. Обаче сега ти решаваш дали ще се върнеш в греха или ще живееш в правдата за Господа. Аз си давам сметка, че има че не е леко. Много хора са вързани в това нещо. И това е най-голяма лъжа. Така че имайте го в предвид. Пазете се, никой да не влиза в това. Тези, които са влезли, защото знам, че има между вас хора, които го правят това нещо. Да знаете, че зад хазарта спи Сатана. Ходил съм 5 пъти в Лас-Вегас. По служение. Отивам, защото има евангелска църква българска там и ме канат, нали, да служа. И на границата, нали, питат, къде отидете, викам в Лас Вегас. И вика, какво ще правите там, викам, отивам на църква. Той какво? Те не мога повярвам, че може да отидеш на църква в Лас Вегас, да видиш. Обаче, хора, искам да ви кажа, невероятно робство. Ние с жена ми, те няколко пъти беше там. Като минаваш, нали, защото те пасторите ни водят, развеждат и там да видиме хотелите, да видиме то лукс, то богата работа, то невероятна работа, нали? Обаче,
стимулирани, притиваш и парите вътре, рулетките въртат всичко. Хиляди, хиляди, хиляди. Пастор работи като таксиметро шофьор. И казва, че всяка нощ почти има хора, които се самоубиват. Губят си парите и се самоубиват. Сега ще ви кажа един случай, ми разказаха. Една жена, благодаря ти. Една жена, американка, работила цял живот и се пенсионира и с парите си купува 7 къщи в Лас Вегас. 6 ги дава под наем, седмата живее. И това 7 къщи под наем да даде, знаете ли колко пари са? Значи няма нужда ни да работи и пенсия си получава, и къщи така нататък. Обаче един път минава покрай едно, как се казваха ти, казино. Минава покрай едно казино. Че е да вляза вътре да се обади? Грешка. Влязла вътре и едната къща заминала. На другия ден другата, третата, четвъртата, петата, шестата. И накрая и седмата. И накрая на улицата. Знаете ли, че в Лас Вегас тези, които живеят в града, не плащат осветление по улиците. Това не е осветение град в целия свят. Вижда се от космоса. Най-осветения град. Тези, които живеят там, не плащат. Знаете ли кой плаща осветлението? The losers, се казва. Губещите. Кои са губещите? Ти, които отиват да играят комар. Те са губещите. И още нещо имаше, което не плащат там. Хората в града, които живеят, не плащат тия неща, защото the losers ги плащат. Това означава губещите. Откъде мислите, че тия пари са? Данък, някакъв данък имаше, който не плащат. Защото, приятели, се печелят много пари от глупавите хора, които си дават парите, като мислят, че ще забогатеят. Това е принката на дявола. По този начин не се забогатяват. И Библията казва в притчи. Библията казва в притчи, който бърза да забогатее, той е този, който ще осиромаше. А който събира с ръкойки, който събира ежедневно, постепенно, той ще забогатее. Разбирате? Е, това е мъдрост. Така че не се връзвайте на това нещо. Който се е връзвал, да бъде развързан в името на Исус. Амин! Стига с хазарта, с моята смятам. Сигурно има защо да говорим за него. А? Кажи, сестра. Ще го питам евентуално, но да го изпиш, една чаша вино. Това спира ли молитвата вечерната? Една чаша вино, но да го пиеш, не повече. Аз ви казах, аз не искам да влизам в подробности, защото аз не съм Господ да ви кажа колко да пиете и да не пиете. Мога да ви кажа само тия две неща. Едното, Библията изрично казва да не се опиваме с вино, следствието на което е разврат, а да се изпълваме със Святия Дух. Святия Дух е виното на Господа. Това е, което аз избирам да се изпълвам. Това е първото. И второто нещо, което е, вече всеки един от вас и вие като църква ще си решите какви норми ще си поставите. Моята препоръка е да кажеш не. Защо? Защото дадеш ли му малко, не знаеш до къде ще стигне. Това е. А вече всеки един от вас ще си реши какво ще прави. Но що се касае за цигари и за алкохол, просто аз би ви казал не дейте. Е, просто го приемете и схвърлете го това нещо от живота си. Това е. Но всеки един си е с Господа. Имаш си взаимоотношение с Бога. И ти сам можеш да прецениш кое съдейства на твоето, както казва апостол Павел. Той казва, всичко ми е позволено, но не всичко е полезно. Всичко ми е позволено, но не искам да съм обланал от нищо. Нека да ви кажа нещо друго. Може ли човек да пие кафе? Може, разбира се.
Аз обаче кафе не пия. Може някой път, като пътувам в самолета, по някакво друго да пия там, да изпия някаква кафе, но то се случва веднъж годишно или веднъж на 2 години или нещо такова. Но аз кафе не пия. Защо? Защото аз съм пушил цигари и знам колко трудно ги оставих тия цигари. И не искам да бъда вързан от нищо и от кафе дори. Като искам кафе, си взема инка, си взема хот чоколет, ще си взема какао, ръж, либлибия, нещо, което няма да ме пороби. Кафето има в себе си нещо, което те пороби. Ето дори брата и сестри каза сутринта: оле, днеска не съм пил кафе, не мога да мисля. Не мога нищо да направя. Значи тия хора са вързани в кафето. Разбира се. Аз ви казвам, аз никого не преквам, никого не осъждам. Обаче вижте какво. Господ иска да сме свободни. Защото ако съм вързан от нещо, дори от кафето, или от цигарите, или от нещо друго, врагът може да ме държи. Вижте хората, как дявол ги държи с наркотици. Човек, който е фанат в наркотици, може да го накара дявол всичко да направи. Може да го накара да ограби магазин, да убие човек за 10 лева. И какво ще каже човек? Ами аз просто защото не мога, това ме кара вътре да го направя. Аз имам нужда от това нещо. А трябва да бъдем свободни. Плътта трябва да бъде разпърната. Колкото по-свободен си от плътските желания, толкова по-свободен е духа в тебе да действи на тебе. Това е което мога да кажа за алкохол, за цигари и за кафе. Ако, примерно, ти кажеш, аз, примерно, си съм решила, нали, да си пивам по една чашка, да речем, на ден вино или нещо това, аз нищо не мога да ти кажа. Ти си решаваш, ти си пред Бога, нали? Но искам да ви кажа, вие се изпитвайте и вижте. Има неща, които примерно с другите хора могат да си ги позволят, обаче аз не мога да си ги позволя. Не мога да си ги позволя. Ето, например, какво казва Библията. Бягайте от блудодеянието. Бягайте от блудството. Говори за пожеланието на очите, за похотта на плътта. Телевизор, примерно. Интернет. Пуснеш нещо, бам, голи жени, някакви истории излезнат. Ти чакай да го видя това. Разбираш? Кой ще го гледаш? Бягай и казвам. Ако не разбирате, ще викнете тук брат Добри, да ви сложи там блокажа, той е advertisement blockage или какво е там, не знам, да ви сложи да не се появяват тия неща. За да не се съблазняте, да не се изкушавате. Защото трябва да ви кажа, че в момента това не е само една много голяма индустрия, но това е едно много голямо робство. Никога в историята на човечеството хората не са били толкова вързани от порнография, колкото в момента. Това е робство. Не може човек да е вързан от това нещо и да бъде слуга на Бога. Защото зад всяка една гола жена, която ти видиш в интернета, има демон. Повярвайте ми. Демон. Чиято цел е да те пороби, да те вържи, и колко много момчета и жени също ми пишат, че не могат да се отърват от това нещо. Вързани са. Защото те са вързани, това е като наркотик. А това не го е предвидил Бог да е така. Затова казва една жена, един мъж. Но дявол е извратил нещата. И аз ви говоря как наистина да бъдем силни в Господа и святи да бъдем в Господа. Не може да бъде свят, ако всяка вечер гледаш тия мръсоти по интернет. Трябва да можеш да му кажеш не на това нещо. Ще се молиш. Ето, например, какво каза Исус? В Матей 26 глава, 40 стих. Или 41. Бдете и молете се. Бдете, аз го тълкувам като постете, защото който е на пост, той бди, нали? Бдете
Тоест постете, молете се, за да не паднете в изкушението. Значи Исус беше изкушен в пустинята. Изкушенията идват до всеки един. Казвам, ако дойде изкушението до тебе, да кажеш, аз съгреших. Не, не си съгрешил. Изкушението е дошло при тебе. Изкусител е дошъл при тебе. Изкусител дойде при Исус. Обаче Исус не се поддаде на изкушението. Когато изкушението дойде при тебе, ти имаш избора да се подадеш на изкушението и да влезеш в грях, или да се съпротивиш на изкушението и да угодиш на Бога. Виждате ли го това? Така че самото изкушение не е грях. Въпросът е какво аз ще реша, като дойде изкушението към мен. Исус реши и каза, писано е, писано е, писано е, и отхвърли изкушението, отхвърли дявола. И в Лука 4 глава, 14 стих се казва, че той излезе от пустинята със силата на духа. След като победиш изкушенията, ти побеждаваш Сатана. След като победиш Сатана, ти излезеш със сила. Така идва силата. Побеждавайки Сатана. Така че трябва да се вземе решение. Аз ги засягам тия въпроси, защото много голяма мръсотина в този свят. И Господ казва, бъдете святи, както аз съм свят. Той иска чистота и святост. Ама брат, ти не знаеш какво е в този свят. Няма нужда да знаем. Ние трябва да знаем какво е Божието Слово, каква е Божията воля и да изпълняваме това, което Бог ни дава. Казва. Защото Господ казва, че без святост никой няма да види лицето на Господа. Не може да живееш в мръсотия и после да... Някой ще каже, че тогава дай се отказвам. Не, няма се отказваш. Ще се бориме. Бог е откъм нас. Ако Бог е откъм нас, никой не може да стои срещу нас. Разбирате? Господ ни обича. Но аз ви ги говоря тези неща, защото има различни учения. Казва, мога да правиш каквото си искаш, той Господ те обича и ще отидеш при Него. Вижте, има условия. И благодата на Бога не включва това човек да живее в грях. Благодата на Бога ни дава сила да живеем в правда. Нали разбирате? Та минахме през това нещо с тези грехове. И това искам да ви кажа, че има разлика между демоните, които са външни агенти, които са изпращани да влязат в човека и да го поробят. Демоните трябва да бъдат изгонвани в името на Господ Исус Христос, чрез силата на Святия Дух. Но плътта, греховната човешка природа, не можеш да я изгониш. Плътта не е за изгонване, плътта е за разпъване на кръста, т.е. плътта, грехът е за покаяние. Плътта трябва да бъде разпъната. Така че ние трябва да разберем човешката страна. Ние трябва да оставим греховете, трябва да се покаяваме от греховете, трябва да разпънем плътта си. В същото време, ако има демони, трябва да се изгонят. Защото има две крайности. Едната крайност е, има църкви, дето казват, няма демони, няма такова нещо. Ние сме християни и всичко ни е наред. Не. Има демони, те трябва да изгони. Обаче има и другата крайност. Дай ще гоним само демони, а па си живеем в грях. Значи, нека да ви кажа този модел. Дайте да си живеем в грях и ще гоним демоните. Този модел да ви го кажа. Представете си, че сте си в къщи. Какво е това? А, капачката, добре си. Представете си, че в кухнята, нали, особено живите, знаят много добре, в кухнята готвиш, правиш, нали, дропчета, това, това, кюфтенца и други такива работи, готвиш. И както си си изготвила всичкото и го оставиш, след като се наедете, каквото останало, го оставиш на масата.
хляба, остатъците от кюфтетата, от рокчетата, мазнината. Всичко оставяш на масата. Пържени картофки, всичко на масата. Оставяш го през нощта. На другия ден пак готвиш и всичко, що готвиш, оставяш. Какво паднало на земята, не метеш, не чистиш? Какво ще стане след известно време? Ще се появат първо мухите. Второ, след мухите се появат хлебарките. След хлебарките може да се появат и мишките. И в един момент ние казваме, има мухи, много хлебарки, мишки, какво да правим? Ами давайте, тогава ще взимаме отрова. И почваме да слагаме отрова за хлебарки, за мишки, те всичките умират. Обаче след известно време пак се появяват. Защо? Защото, скъпа сестро, трябва да си изчистиш кухнята. Ако изчистиш кухнята хубаво и я държиш чиста, няма да има храна за мишките, няма да има храна за хлебарките и те ще умрат от глад. По същия начин и ние. Какво храним? Дали храним Божия дух в нас, чрез Божието Слово? Дали храним духа си чрез Божието Слово? Или храним демоните чрез греховете си? Колкото повече грях вършиш, толкова повече храниш демоните, те стават по-силни в живота ти, те заякват, правят мускули. И след това ти е трудно да ги пребориш. Защо? Заради греховете, които вършиш. Вижте какво се казва за змията в Питие, че ще се храни с пръст. С пръст ще се храниш, казва Господ. Това е проклятието на змията. Змията е Сатана. Значи Сатана с какво се храни? С пръст. Пръста е плът. Така че, ако искаш да храниш демония, ако искаш да храниш дявола в живота си, върши грехове, ще го храниш и ще става силен в живота ти. Обаче, ако го поставиш на един хубав пост и диета, да не вършиш грехове, а да храниш духа си с Божието Слово. Духът ти ще заяква, плътът ти ще отслабва, плътът, като казвам, не говоря тялото. Плътът е плътската, греховната природа отслабва, дявола отслабва и ти ставаш все по-силен, по-силен. Защото хората казват, брата, ама ти как така си станал силен? Че аз никога не съм бил силен. Винаги съм бил слаб. Да. Но това, което се получава, че когато започваш да следваш Господа, да се храниш с Неговото Слово, какво се получава? Когато едно детенце започне да го храниш с хубава храна, млекце, редовно, нали го храниш, после минава на по-хубава, на кашички, на такива хубави витаминозни, хубави храни и така нататък, после порасва, пък почва да спортува, упражненията прави, става стройно, здраво дете, силно дете, нали? И после става силен човек. Както казваше Боян Радев или кой беше там, раната прави борбата, нали? А пък, ако вземеш, примерно, както някои хора, иначе вкъщи като седнат братче, ядене, пиене на корема. Тялото го храня колкото си искат, ама духа какво? Еми, в неделя, като идем на служба, я чуем словото яде, нали, ще послушаме в неделя. Ама то ти един път седмично ли трябва да се храниш? Що не вземете си храните тялото един път седмично, да видите колко ще бъдете здрави? Значи, ще почнат болки в корема. Ще почнат вируси да те хващат, защото ти отслабва тялото. Почват болести да се появяват. Защо? Защото човекът не се храни добре. По същия начин духовно отношение. Нашия дух се храни само с една храна. И тази храна е Божието Слово. Духа не мога храни с телевизията. С телевизията храниш плътта. Духа не мога храни с чалга и кючеци. С чалгата и кючеците ти храниш плътта. Духа се храни с Божието Слово. Исус каза, не само с хляб ще живее човек. С всяко Божие Слово. Това е храна, това е хляб. Храниш си духа и духа ти става силен. Разбираш ли? И така побеждаваш. Ето има хора, примерно, има хора, които
ето да речеме сега, имунната система на човека, защитните сили на организма слаби. Къде да отиде се грипофаща, нали? Пи антибиотик, спре антибиотика, следващия грип. Пи антибиотик, следващия грип. Това прилича на човек, който идва в църквата гон от демоните, отиде си в света, пак се върнат демоните, айде пак с демоните, айде пак ги изгониме, айде пак се връщаме, айде пак си, айде се връщаме. Що? Защото няма защитни сили. Библията се казва, че човек, който не владее духа си, е като съборен град без стени. Значи трябва да има себевладение, да имаш изградени стени. По същия начин, както физически трябва да се изгради имунната система на тялото, да не те лови всеки вирус. Ако някой те фанеш, има си антибиотици, има си пробиотици, има си такива неща. Обаче въпросът е, че трябва да се изгради твоя дух. А и понеже става въпрос, някои хора казват, ама как така Божи дух, па мой дух? Как така Божи дух, па мой дух? Нали има такива проблеми? Е, сега ще ви обясня. Библията казва първо Солунци 5.23, че човек се състои от три части. Дух, душа и тяло. Значи човекът е дух. Така. Човекът е дух. Значи аз съм дух, ти си дух. Вие виждате какво? Виждате тялото ми. Виждате черупката, но вие не виждате духа ми. Разбирате ли? Вие виждате дума, в който живея. Тялото ми е моята къща. Даже Библията казва, че къща, тялото е къща. Значи това е къщата, в която живее духът ми. Значи имам душа, живее в къща, живее в тяло. Но аз съм дух. Това е човешкият дух. Човешкият дух на Адам умря. Битие там, първа, втора, трета глава. Защо? Защото Бог каза, в момента, в който едеш от този плод, ще умреш. Адам яда от плода, но не се вижда да е умрял. Живя 930 години. Тялото му живя 930 години. Но духът му умря в този момент. И духът му не умря като да умре, а духът му умря по отношение на Бога. Защото духът му беше жив и беше в общение с Бога. Адам ходеше във връзка, имаше връзка с Бога. Той ходеше с Бога. В този момент грехът застана между Бога и Адам. И духът на Адам умря спрямо Бога. Разбирате? И от тогава насетне човешкият дух е бил мъртъв към Бога. Идва Исус. С Неговата смърт и възкресение какво прави? Неговата смърт, погребение и възкресение. Ние чрез водното кръщение ставаме едно с Исус в смърт, погребение и възкресение. Виждате ли? Така че моя стар дух, Адамовия потомък, бунтовника, грешният пламен, като повярвам в Исус Христос и прием водното кръщение, умря и беше погребан. И когато излизам от водата, вече възкръсва моя дух, оживява моя дух спрямо Бога. Това се нарича новорождение. И от този момент нататък вече аз и Бог сме в общение. Ти и Бог сте в общение. Разбирате? Какво се получава? Значи аз се новораждам. Моят дух се новоражда. Не Святия дух се новоражда. Моят дух. Защото аз съм дух, ти си дух. Човекът е дух, но живее в тяло. Но Бог също е дух, казва Библията. И тези, които се покланят на Бога с дух, трябва да се покланят. И с истина. С други думи, поклонението не става с тяло. Не става просто с емоции, а става с духа ми. Добре,
Сега нека да ви обясня тук какво се получава. Когато обаче човек приеме кръщение в Святия Дух, нали знаете, че има кръщение в Святия Дух? Исус какво каза? Ново вино се налива в нови мехове. Ето ви. Тази бутилка представлява новия мех. Аз взимам водно кръщение, вярвам в Исус, взимам водно кръщение, умирам, духът ми умира, нали, погребвам се, възкръсва, но бутилката е празна. Но вече съм нов мях, нов човек, нов дух. И какво казва Исус? В този нов дух, в този нов мях, аз изливам новото вино, което е Святия Дух. Тогава става така, че аз, който съм дух, в мене влиза и живее вече не човешки дух сам, но влиза вече да живее Божия дух. И вече не съм сам, а сме двама. Ето това деца казва, тоя не е сам. Наистина не сме сами. Нали някой каза, тоя не е сам. Аз не съм сам, защото ние сме двама вече. И ако ти го осъзнаеш, че не си сам, никога няма да бъдеш самотен. Света в момента е самотен. Света в момента е сирак. Хората ходят като сираци, защото са егоисти. Всеки иска за себе си, всеки дърпа за себе си. Хората са егоисти. И уж са заедно са сами. Пият лекарства, самотворни пият, за да спят. Такова антидепресанти пият, не знам колко пият, взимат наркотици, алкохол и така нататък. Най-добрият алкохол, приятели, е Святия Дух. Защото когато приеха кръщение в Святия Дух, в Деяния 2 глава, те изглеждали като пияни. Защото казват, тия са се напили с ново вино. Защо? Защото те са пълни със Святия Дух. Радостни, весели, славят Бога и тия, като тия са перколясали и са се напили с ново вино. Така че истинското вино, вижте кога, ново вино или сладко вино, истинското вино е Святия Дух. И затова казва, не се опивайте с вино, следствието на което е разврат, а се изпълвайте с духа. Виждате ли, какво значи? Не се опивайте с естественото вино, а се изпълвайте с новото вино на Святия Дух. Така че виждате, че ние, които сме дух, в нас влиза да живее Святия Дух, който е Бог. И вече като живее Святия Дух в нас, това, което се получава, че както казва Библията, имаме съкровище в глинени съдове, пръстни съдове. Тялото, Бог направи тялото от пръст, от глина. Направи го като скулптура. Вдъхна в ноздрите жизнено дихание, човека стана жива душа. И Господ в тези глинени съдове изля съкровището на Святия Дух. За да може да се види, че превъзходната сила не е отнасяла Бога. Защото гледаш, примерно, един човек седнал тук, оня ден преди пътувахме от Америка до Лондон 10 часа, един климатик на главата ми духа през цялото време и като ме фана една хрена, още не съм си както трябва да правя и кажа, това ли е? Значи, защото какво глинен съд? Обаче вътре в този глинен съд има някой. Има сила, която действа, разбираш ли? И се вижда, че тая сила не е от човека, а тая сила е от Бога. Така че в нас има двойната природа. От една страна, като хора ходим по земята, мараба, нали? Ходиш по земята, обаче от друга страна, като син на Бога, ходиш по небесата. Защото се казва, че ние сме съвъзкресени, съвъзнесени с Христос и поставени да седнем от дясната страна на Бога в Христа, в небесни места, далеч по-горе от началство и власт. И като застанем срещу силите на тъмнината, ние можем да ги връзваме в името на Исус,
ние можем да ги изгоним и ние можем да ги побеждаваме. От една страна си човек, но от друга страна си и син на Бога. От една страна си човек, от друга страна имаш духа на Бога в себе си. И тая двойна природа имаме. И сега въпросът е в кое ще ходи. Надявам се да е ясно това, да отговориме. Ако има въпроси, задавайте, кажи. Да. Сега, приятели, ние не знаем всичко, обаче Библията се казва, че ние сме запечатани със Святия Дух за деня на изкуплението. Това запечатване, както виждам в Библията, е завинаги. Въпросът е друг. Духът на Бога, както виждам в Писанията, не е да влиза и да излиза от човека. Духът на Бога един път, като те изпълни, той е в тебе. Но въпросът е следния. Какво правим с него? Например, аз мога да дойда в твоята къща, нали, примерно, идвам в твоята къща, ти ме слагаш да седна в хола и почваш да си шеташ къщи, да си вършиш работата, да се карате из къщи, да се биете, да си гледате телевизия, всичко, и аз съм си седнал там в ъгъла, разбираш. И никога да не ме попиташ нищо, да не ми дадеш чаша чай, да не ми дадеш една бисквитка, разбираш ли? Ама аз съм си в къщата ти. Нали? Къде е Пламен? Той в къщата ми е. Но просто си го пренебрегнал напълно. Същото нещо е със Святия Дух. Значи Святия Дух може да живее в тебе, ти може да пушиш, може да пиеш, може да ходиш по жени, по мъже, може да ходиш на комара и на такова, на хазарт, може да вършиш всички грехове и той стои само и гледа какво става тук. Тоест, Святият Дух е в нас с цел да ни управлява и да ни води. Които са управлявани от Святия Дух, те са Божи синове. Разликата не е в това, всеки, който е приел Святия Дух, приел го е. Но разликата е в това, дали ти позволяваш на Духа на Бога да те води. Или ти водиш. Кой води? Кой е шефа? Ние трябва в домовете си да поставим Святия Дух на трона. Христос да седи на трона. И ние трябва да слушаме. Това означава да съизволяваме с Бога. Аз мисля едно, но Той мисли друго. Вижте колко интересно в 15 глава на Деяния на апостолите казват апостолите. Видя се добре на Святия Дух и на нас. Да не ви налагаме така и така. Значи те какво? Видя се добре на Святия Дух и казват и на нас ли се видя добре. Значи ние се съгласихме с него. Но примерно има неща, които на мен ми се виждат добре, но на него не му се виждат добре. И въпросът е в този момент какво ще направя. Как да разберем това? Имайте в предвид, че Святия Дух използва само един инструмент. Святия Дух използва само едно оръжие. Мечът на Духа е Божието Слово. Инструмента на Святия Дух е Библията. Ако искаш да разбереш Неговата воля, трябва да разбереш Библията. И трябва да започнеш да разбереш. Защото хората казват, аз чета и нищо не разбирам. Няма как да разбереш. Идвам в Италия, аз не знам италиански. Да. Значи как ще става? Трябва да почнеш да учиш. И то не става така врач. Ми детето се ражда, почва да учи. Влизаш в държавата, почваш да учиш. Трябва да започнеш да се учиш. Тоест, почваш да четеш Новия Завет. Господи, Святи Душе,
Ми нищо не разбирам. Ма помогни ми. И той какво казва? Ще те уча, докато четеш и размишляваш. Същото нещо се казва в Римляни. Вижте, аз виждате, че не отварям в момента Библията, нали? Аз ви ги казвам стиховете, за да не губим време. Но мога да ви кажа, сега ви казвам Римляни 8:26, нали? Мога да ви казвам стиховете, кое къде го пише, как го научи. Еми, как от практика се учи. То не става, то не пада от небето и така. От практика става. Римляни 8:26 какво казва? Духът, т.е. Святия Дух, ни помага. Виждате, Той е наш учител, Той е наш помощник, Той е наш водач. Духът ни помага в нашата немощ. Значи, немощ значи не мога. Не мога. Е, не мога. Е, не мога. Не мога, не мога. Еми, Духът е за това, за да ти помогне, за да можеш. Виждате ли? Там, където е Святия Дух, можеш. Там, където не е Святия Дух, не можеш. Значи, Духът ти помага, за да можеш. Духът ни помага в нашата немощ, защото не знаем да се молим както трябва. И това го казва апостол Павел. Апостол Павел казва, ние не знаем как да се молим. Ако той казва, че не знае как да се молим, какво остава за нас? Колко е бил зависим от Святия Дух? Духът ни помага в нашата немощ, защото не знаем как да се молим. Но самият Дух ходатайства с неизговорили стена. Та, какво става? Как Святия Дух ме учи да се моля? Може някой да отговори? Как Святия Дух ме учи да се моля? Аз да ви изпитам. Молете се Духа. Близо си до истината. Святия Дух ни учи да се молим, като се молим. Докато се молим. Тоест, няма да се научиш да правиш нещо, докато не започнеш да го правиш. Не можеш да станеш дърводелец, докато не започнеш да работиш с дърво. Не можеш да научиш занаята, докато не започнеш да учиш занаята. Практиката, врач. Практика. Как се учим да разбираме Библията? Като започнеш да практикуваш, започваш да четеш Библията, разбираш, не разбираш, питаш Святия Дух и... Нека да ви кажа, това е много важно. Размишлението върху Божието Слово води до откровението върху Божието Слово. Не само четене, не научаване на изуст, а размишление. Мислиш върху това, което четеш, разсъждаваш и Святия Дух започва да ти дава откровение. Защото който търси, казва Исус, той намира. Размишлението не е просто четене, то е търсене. Който иска да намери съкровища, братя и сестри, трябва да копае дълбоко и трябва да търси. И в притчи се казва да търсиме истината, да търсим мъдростта, както се търсят скрити съкровища. Сега искам да ви кажа, в този град има съкровища. Обаче са скрити. Никъде по улицата не виждаш злато и сребро, така и на улица. Виждаш кофите за буклук на улицата, защото на никой не му трябва. Съкровищата са ги скрили в сейфове, под дюшеците, в мазетата, в градините, някъде са ги скрили у банките. Разбирате ли, скрили са, защото ги пазят. Така че съкровищата на Бога не са така на повърхността, а трябва да се купае дълбоко. Който е златар, нали, тия иманярите, дето ходят да купаят, те не ходят така с една мистерийка така по повърхността. Те купаят на дълбоко, за да намерят съкровища. И изследват доста. Карти изследват, тук там инструменти, подготвят се и така нататък. Ако искаш да намериш нещо, трябва да бъдеш като златотърсач. И така, виждате, какво казва Господ? Който търси, той е който ще намери. Ама не съм намерил, значи не съм търсил както трябва.
Вижте какво казва Библията отново, Евреи, 11 глава, 6 стих. Без вяра не може да се угоди на Бога. Ето така пише. Без вяра не може да се угоди на Бога. Защото всеки, който идва при Бога, трябва да вярва, че Бог е и че Той възнаграждава ония, които го търсят ревностно. Българският превод го пропуска това, обаче на английски думата diligently означава ревностно го търсим. Значи трябва да се търси Господа ревностно, за да се намери вярата. И така, не знам дали отговорих на въпроса, аз използвам въпроса ти, за да се закача и да кажа и на другите. Така. Next question. Следващия въпрос. Да. За Антихриста, аз накратко само ще кажа, за Антихриста като говорим първо за Антихриста като дух и второ за Антихриста като личност, като човешка личност. А духът на Антихрист действа от момента, в който Христос се е родил. Защото Антихрист означава против Христос и вместо Христос. Антихрист означава против Христос и вместо Христос. Духът на Антихриста действа в момента, в който Исус се ражда чрез цар Ирод, който иска да убие Исус още при неговото раждане и избива всичките бебета. До 2 годишна възраст, знаете, но не може да убие Исус, защото ангел от Господа отива и ги извежда и ги закарва в Египет. Така че от този момент духът на Антихриста действа. Той после действа и чрез фарисеи, садукеи, книжници, законници и така нататък, които искат да убият Христос и накрая го разпъват на кръста. Духът на Антихриста действа и в момента, когато той е възкръснал вече от смъртта, за да докаже, че той не е възкръснал. И до ден днешен този дух на Антихриста работи чрез филми, виждат, има най-различни филми, пускат, книги се пишат, видеа, аудио и така нататък, които се опитва да се докаже, че Библията не е Словото на Бога, че Христос не е това, не е онова, че било друго, че било трето. По всякакъв начин искат да осквернят Христос и Божието Слово. И по всякакъв начин този дух на Антихрист иска да понеже той вече нищо не може да направи на Христос. Иска обаче да направи зло на християните. Защото християнин означава помазаник. Ние сме помазани със Святия Дух, затова сме християни. Христос е помазаникът. Как Бог помаза със Святия Дух и със сила Исус от Назарет, който обикаляше да върши благодеяние и да изцелява всички угнетявани от дявола, защото Бог беше с него. Деяния 10.38 е и там го пише. Да. Така че това е духът на Антихриста, който действа и ден днешен, и до ден днешен действа. Обаче самата личност на Антихриста като човек, който ще се яви, нали? Ние трябва да разберем същността на това нещо. Аз подробности не мога да ви кажа, но нека да ви кажа същността на цялата задача. Дяволът е ангел. Херовим, който е бил помазан. Херовим, който е паднал поради гордостта си. И каква е гордостта? Пише го в Исаия 14 глава, в Езекиил 28 глава. Той казва, аз искам да стана подобен на Всевишния. Значи, той е един ангел,
който обаче решава, че трябва да стане равен на Всевишния Бог. Нали? И решава, че трябва да получава поклонение като на Бог. А той е просто един ангел, който е създаден. Той е сътворен. Бог е създател, дявол е ангел, който е сътворен. И той е паднал. Той е загубил, той е осъден вече. Сега, Бог е оригинал. Всичко, което прави, той го твори. Той е творец, той е създал всичко от нищо. И продължава да твори. Ангелите не могат да творят, дяволът не може да твори. Това, което той може да направи, той може да види какво Бог прави и да го копира. Той е копирач. Както, примерно, има истински пари, има фалшиви, истинско евро, има фалшиво евро. Разбирате? И фалшивото прилича на истинското. Ама няма стойност за него. Нали? Така че на дявола нещата стойност нямат. Той копира. Сега, той видя начина, по който Исус бе зачерпнат, видя начина, по който Исус е роден, начина, по който Исус живя, как умря и така нататък, и какво става с неговата църква. Това е, което дявол ще изкопира, като прати Антихриста. Антихриста ще бъде някой, който ще бъде вместо Христос. Ще се яви по подобен начин. Сега как ще бъде? Дали ще бъде заченат от Сатана? Защото, примерно, Христос беше заченат в утробата на Дева Мария от Святия Дух. Дали Антихриста ще бъде заченат от Сатана в утробата на някоя жена, която предполага, че ще е доста извратена? Нали? След това, този, който ще се роди, се казва, че той ще бъде, ще има свърхестествена сила от дявола. Сатана ще му даде цялата си власт и цялата си сила, за да може по възможност да върши знамения и чудеса, обаче, които ще са лъжливи. Те ще са фалшиви чудеса, фалшиви знамения, които ще върши. С цел да отклони хората от истинския Христос и да каже, аз съм Христос. Аз съм помазаникът. Аз съм Месията. И той ще успее да измами мнозина, да тръгнат след него. Сега вие знаете, че се говори за печати, нали? Белега на звяра, печатите и така нататък. Дали ще бъде там с чипове и така нататък? Сигурно. Обаче аз ще ви кажа нещо друго. Нека да погледнем Словото. По-важното е да гледаме в Словото. Защото ние като християни сме подпечатани. Ние вече имаме печат. Кой е печата? Значи печата е Дух. Печата е Святия Дух. Какъв ще бъде неговия печат основния? Да приемеш неговия Дух на Антихриста. Сега, ние не знаем много неща, но това, което е, че този дух на Антихриста казах, че той е против Христос и е вместо Христос. Той ще каже, аз съм Христос. Ще каже, той е някаква личност, която ще се появи. Ще каже, ето, аз съм Христос. Аз съм за този, който пишеш в писанията. В мен не вярвайте. Нали? И ще говори, казва и ще... Казва, че от устата му ще излизат хубни думи срещу Бога. Ще има вид на ангел, обаче ще говори като змей. Тоест като Сатана. Значи затова не трябва да се гледа на външния вид. Нещата се разпознават по гласа и се познават по словото. Има хора, които ходят като мушици смирени. Обаче думите им са като пъкала.
Така че не гледайте на външното, гледайте на вътрешното. Но нека да се върна това нещо. Значи първо говорим за печат. Аз вярвам, че основата ще бъде дух. Защото даже и Павел казва, ако някой ви каже да приемете друг Исус или да приемете друг дух, вие лесно го търпите. Това е 2 Коринтияни 11 глава. Значи ще има друг Исус. Какво значи друг Исус? Друг Спасител. Друг Христос. Друг помазани. Да приемете друг дух. Вие лесно го търпите. После, нека нещо, вижте, има и друго нещо, което той ще направи. Вие знаете, че ние чрез водното кръщение сключваме завет със Всемогъщия Бог, нали? Значи водното кръщение сключване на завет със Всемогъщия Бог. Защото Бог основава своите взаимоотношения с хората на договор. И този договор се нарича завет. Завет означава договор, завет означава завещание. Това са двете думи, които отговарят на завет. Договор, двустранен договор. Договор е двустранна сделка. И си го учил това. Двустранна сделка. От една страна Бог подписва този договор чрез кръвта на Сина си Исус, от друга страна ние подписваме чрез водното кръщение и посвещението си на Бога. Така. Договора влиза в сила. Завещанието влиза в сила. Вечният завод, живот влиза в сила. Защо? Защото ние получаваме наследството. Чрез смъртта на неговия син, завета влиза в действие. Завещанието влиза в действие. За да влезе завещание в действие, трябва да е доказана смъртта на завещателя. Завещателя му умря преди 2000 години на кръст. Завещанието влиза в действие. Разбирате ли? Но за тези, които са подписали договор. Сега, когато дойде Антихриста, той също ще направи завет. Както се казва, нали, да вземат печата, да си числата, не знам какво, не знам що са. Подробностите няма да ги говорим. Аз ви говоря в духа нещата. Едното нещо е това. Другото нещо. Виждате, ние влизаме в завет с Господа чрез водното кръщение. Даже ако трябва да кажем и чрез Господната трапеза, която е, който пие кръвта ни, яде плътта ни, има живот вече в себе си. И ние възпоменаваме завета чрез, така да кажем, значи взимаме, влизаме в завет чрез водното кръщение, а възпоменаваме този завет чрез взимането на Господната трапеза. Но когато дойде Антихрист, той ще иска да сключи завет с хората и ще каже: отречи се от това име. Отречи се от кое име? Името Исус. Защото той ще иска да се отрече. И в момента, между другото, това се случва в момента. В момента има повече мъченици за Христос от всякога преди това. В момента духът на Антихриста действа много мощно, избивайки християни. И какво ги карат да правят? Да се отрекат от кого? От Исус Христос. Забелязали сте го? Виждате ли колко сме близо до нещата? Никога в историята на човечеството толкова хора не са измирали за Христос. Ние тук в Европа нищо не разбираме. Мяваш близки изток да идеш какво става. Да се отречеш от името на Исус. Обаче Исус показва: който изповяда мене пред човеците, ще го изповядам и аз пред моя небесен Отец и пред небесните ангели. Обаче, който се отрече от мене пред човеците, ще се отрека и аз от него пред небесния Отец и пред неговите ангели. Вижте ли къде са нещата? Ако повярваш сърцето си и изповядаш с устата си, ще се спасиш. Ако изповядаш Исус. Но ако се отречеш с устата си от Исус, Исус казва: губиш. И точно това духът на Антихриста ще иска да направи.
Божиите хора да се отрекат от единствения Спасител Исус Христос. Заради пари, заради живот. И какво казва в Откровение на Йоан 12:11? Че светиите го победиха дявола чрез кръвта на Божието агне, чрез словото на своето свидетелство. Какво свидетелство? Свидетелство за Христос. Защото не обикнаха живота си до толкова, че да бягат от смъртта. Скъпи приятели, идва време и виждате, че това става. Идва време, в което може да се наложи да умрем за Христос. Нека да ви успокоя. Всеки един от нас ще умре. Който мисли, че няма да умре, се заблуждава. Най-сигурното нещо на тази земя е, че ще умрем. Всичко друго не е толкова сигурно. Въпросът не е дали ще умрем, въпросът е как ще умрем. Затова, ако дойде време, в което някой, независимо дали да мислиш, че е антихрист или не, ако някой ти каже да се отречеш от името на Исуса Христа, да знаеш, че това е антихрист. Никога не се отрече, защото ако се отречем от единствения Спасител, не остава жертва, не остава спасение, не остава надежда. Никога да не се отречем от Него. Бог да ни дава сили. Не, че кажем, ама как? Мога ли да имам сили, ако нещо искам да направя на децата ми, аз какво да направя? Вижте какво става. Господ може да ни даде сили в този момент. Но Той каза, не обичаха живота си до толкова, че да бягат от смъртта. Защото това е което идва. Казва се за антихристи, че ще направи така да не може да се купува и да се продава. Аз даже да ви кажа, предпочитам, ако наближава да дойде такова време, предпочитам си да на село си обработваме нещо, земеделие, ако трябва без пари да живеем, да се храним от земята и това е, но не искам никакъв антихрист и не искам никакви такива неща. Ако трябва да умираме, Бог да ни е на помощ, но трябва да държиме изпълнението до края. Разбирате ли? Това е най-важното, което трябва да направим. Защото както ние сключваме завет с Бога чрез водното кръщение и го, така правим remembrance, напомняне, чрез Господната трапеза, така дявол, така антихриста ще иска да се направи завет с Него. Как ще се направи? Не знаем. Дали ще е водно кръщение, дали ще е нещо друго, дали ще иска да се подписваш, дали ще иска печати или... Или какво ще иска да слага по челата ни, по ръцете ни, не го знам какво ще измисли. Но не е толкова важно да се фащаме в детайла. Важно е да разпознаеш духът на нещата, за да може да победим. Ами, аз смятам до тук да спас антихриста. Добре, слава на Бога. Кажи мата. Пастор, ви казвате преди малко, че християните значи, помазаник. Ние сме помазани със Светлия Дух. И запечатани се, получаваме кръщение с Светлия Дух. Да. Белега за кръщението е говорил на езици и някакви други дати. Да. По същия начин искам да попитам също, католиците също са вече християни. Православните също са християни. Те получават и кръщение в Светлия Дух и кой при тях бери? Значи Божието Слово е едно за всички. Било то католици, православни или протестанти. Вече при Бога нещата са така. Ние гледаме на външното, Бог гледа на вътрешното. Значи Бог гледа на сърцето, ние гледа на отвънка. Ние не можем да знаеме всеки един човек, който ще бъде спасен и не можем да знаеме всеки един, който се е покаял, който е спасен, който е кръстен със Святия Дух. Разбира се, ние знаем за говоренето на езици като белег. Но не можем всичко да знаем по отношение на както на протестанти, така на православни, така и на католици. И най-хубавото, което можем да направим, е да поддържаме отношение на смирение.
Например, ще ви кажа нещо, което е очудващо, но когато бяхме в Австрия, аз бях поканен 5 пъти да проповядвам в католическа църква. От един брат, който водеше домашна група, католическо харизматическо движение. Водеха хваление, хвалеха Исуса. Молеха се на езици, упражняваха духовните дарби. Аз не знам какво се наричат католици, обаче те бяха абсолютно като нас. 5 пъти съм служил в тая църква, станаха много сериозни освобождения и от католическата църква започнаха да изпращат експерти да наблюдават служенията ми. И накрая им забраниха да ме карят повече, защото казаха, че в общи линии те не могат да ми намерят кусур на учението, защото аз говоря точно, проповявам по Библията, но в основата си това, което беше, че аз не съм изкарал техните курсове за екзорсизъм. И не съм от тяхната църква потвърден като екзорсист. Така, това беше като че ли в основата на нещата. Но в тази църква, ви казвам, хорицата бяха такива. И аз това искам да ви кажа, че моето отношение вече е такова. Имаше време, в което аз само като кажа някой, той е такъв, но вече отношението ми е друго, аз гледам себе си. Дали те ще се спасат, дали те са новородени, аз ще говоря истината, но за мен е важно аз как стоя пред Бога. Моето ходене пред Бога и гледам да се концентрирам, да оправя моите си пътища, защото в един момент ще се явя пред съда на Бога. И когато се явя там, няма да отговарям за католиците и православните, ще отговарям за себе си. Затова съм се концентрирал, ние с съпругата ми сме се концентрирали по такъв начин. Търсим да ходим заедно с Бога. Не знам как да го обясня, обаче търсим взаимоотношенията ни с Бога да са добри. Защото Исус ни даде 2 заповеди основни. Каза, всичко виси на тия заповеди. Първата заповед е да възлюбиш Бога. И втората заповед е да възлюбиш ближния си. Или близките си. Значи, първата заповед е да възлюбя Господа. Любовта и към Господа, и към близките е взаимоотношение. Значи, Бог не иска от мене толкова работа. Християнският живот не представлява бачкане за Господа. Християнският живот представлява взаимоотношение с Господа. И в днешното време големият проблем е, че хората нямат взаимоотношение един с друг, както и с Бога. А се набляга на работа. Отиваш, работиш, плащат ти се пари, айде бей. Нали? Това е. Но всъщност при Бога не е така. Бог не иска от нас работа. Бог иска от нас сърце. Бог иска от нас любов. Бог иска от нас взаимоотношение. Значи да съм в близки отношения с Него, да ходя с Него, да общувам с Него. И колкото повече се приближавам към Него, Той се приближава към мене. Колкото повече ходя с Него, Той ходи с мене. И в един момент ние ставаме едно. Когато ти започнеш да ставаш едно с Него, в общуването, в ходенето с Господа, ти ставаш едно, в словото, ти ставаш едно с Него. Значи Той почва вече, твоите ръце стават Неговите ръце, твоите крака стават Неговите крака, твоите уста стават Неговите уста. И все повече и повече Той се изобразява в тебе и започва да действа чрез тебе. И както каза Павел там в Галатяни 2.20, не вече аз живея. Аз се раствам с Христос вече, но това растване с Христос е процес, в който плътта ми се раства ден след ден, повече и повече умира плътта. Греха повече и повече умира и повече и повече духа на Бога започва да взема надмощие в живота ми. Колкото по-мъртъв съм аз, толкова повече възкресенската сила действа в мене. Колкото повече аз съм мъртъв, толкова повече възкресенската сила действа чрез мене. И тогава вече
ти ставаш един инструмент на Господа и няма нужда много да напрягаш на силата. А Той действа чрез тебе. Тоест, вече не е блъскане, не е помпане, не е насилване, а просто нещата се леят. Защото казва, от утробата ще потекат, почва да текат реките. И вече започват реките да текат и започват нещата да стават. И ти става, знаеш ли колко интересно, да ви кажа какво представлява. Представлява като една плътноходка. Виждали сте плътноходка? Едно време корабите са били плътноходни. Примерно от Испания или от Португалия тръгва плътноходен кораб към Америка. Това са хиляди километри. Ако вземеш да гребеш, ще се измориш. Не можеш да стигнеш до Америка с гребането. Трябва много хора да има. Докато като дигнеш плътното, вятъра духа в плътното и ти с лекота стигнеш до Америка. По същия начин и християнския живот. Не да наблягаш на силата, на насилието, на бачка, а напротив, да наблягаш на това, дигнеш плътната и да помолиш на духа на Бога да те бута. Духа на Бога да те движи. Както казахме, дух и вятър е една и съща дума. Ние трябва да бъдем като тези, има един windsurfing също. Нали? Те са сини такова, вятъра ги движи, вятъра ги... И така трябва да бъдем движени от вятъра на Бога. Какво казва Исаия 40:31? Онези, които чакат Господа, онези, които очакват Господа, ще подновят силата си. Ще се издигат с криле като орли. Как се издига орела? Не като връбчета. Орела просто се впуска, е така, използва силата на вятъра. Истинското християнство да може да се облегнем на Святия Дух, да се облегнем на Неговата сила и благодат. И Той да ни движи, Той да ни води, Той да прави нещата. Що, хора, примерно като гледате нашето служение, аз ви казах, аз съм слаб човек. Аз не съм силен човек. Всеки един от вас тук е по-силен от мене. Във всички отношения. Обаче, това на което съм наблегнал, понеже аз не мога да разчитам на себе си. Аз съм решил да се облегна като Той е орел. Да се облегна на вятъра на Святия Дух. И вятър на Святия Дух да ме движи, и вятър на Святия Дух да ме води. И тогава ставаш силен. И не се изморяваш, защото показва. Които чакат Господа, вижте, чакат. Не бързат, не рипат, не блъскат, не ръчкат, не помпат. Които чакат Господа, подновяват силата си. Всеки ден нова сила, нова сила, нова сила, нов вятър, нова сила, нов вятър, нов вятър. Вятър не свършва. Подновяват силата си, издигат се с крилето ли, тичат и не се изморяват. Ходят и не отпадат. А казва, младите мъже, силните мъже ще отпаднат и ще се изморят, но тези, които чакат Господа, няма се изморят. Защото ти не разчиташ на твоята сила. Младежа разчита на неговата сила. Но ти разчиташ на Божията сила. Вижте, има разлика между силата на плата, силата на човека и силата на Бога. Аз ви казах, че има двама в нас. Има човешкия син, има Божия син. Нали? Духът на Бога, ако на Него разчитаме, ние ще бъдем винаги силни. Амин? Да. Тура баба ши канапа ти. Ти ди ди канапа баба. Канапа баба ти. Амин. То колко стана часа? 10 без 10 стана, добре. И ако искате, питайте нещо, после мога се помолим. Кажи ти нещо, искаш да кажеш. А, кажи се стана. О, италино. Ето капиши. Капиши бунтаво. Сямо Сърбия. Сърбия. А, Сърбия. Сърбия. Това е православ. Ще е православ. И люди, че медиа не абандона
le altre persone, soprattutto, mi dice, vedi figlia mia, io penso sempre che sia Satana. Quindi ci pomaga a tutti i casi di giudice e io penso che sono sempre attacchi di Satana, capito? Perché lui dice io sono così, io sono Gesù, io sono quello che aiuta le persone, io sono. Invece ogni volta mi attacco a lui, ma lì dico pesantemente. Vuol dire, anche la Chiesa pravoslavica c'ha queste cose. Аз ще кажа две думи, аз съм бил горе да се попита. Нека да ви кажа нещо. Православни, католици, протестанти. Кое е важното? Имаше една история едно време. Аз имам между другото книга такава за новорождението, много важна. Ако ходите до България, е хубаво да вземете от нея от Библейска лига. Защото е много важна книга. Имаше една история за нероден Петко. Чували ли сте за нероден Петко историята? Дайде да ви я кажа за ведомия ми. Една булка, млада булка, нали, мъжи отишъл на работа, баща и отишъл на работа и тя и майка и седнали в къщи и казват, нали, дъще, сега Господ, ако ти даде едно бебче, да, бе, мамо, ми ще го наречем, как ще го наречем? Ами ще го наречем Петко. Ей, Петко, какъв хубав ще бъде Петко. И Петко казва, тук ще го вържим на люка и ще си го люшкаме, Петко. Наляво, надясно, наляво, надясно, Петко, сладички, Петко. И почне ли за Петко да говорят? Обаче, ма, мамо, ами ако вземе да се развържи люката, какво ще стане? Дъще, ми Петко падна и умря. И почнали един плач, рева, прибира се бащата вкъщи, какво става бе булки тога? Петко умря! Петко умря. И той кая, дайте тук една стояга като фармата, по-нагоре да по-надолу. Бой, ще ми дам аз вика един Петко тога. Нероден Петко се нарича. Значи, какво искам да ви кажа? Аз винаги съм бил вярващ. Това е нероден Петко. Какво казва Исус в Йоан 3 глава? Ако човек не се роди отново, не може да види Божието царство и не може да влезне в Божието царство. Йоан 3. Значи, какво означава това? Когато човек идва на земята, се ражда първи път. И се ражда от жена. Жената е вратата към земята. Аз съм роден от жена, не знам ви от кого сте родени. Аз не съм всъщност човек, който да не е роден от жена. Значи жената е вратата към земята. La puerta. Дали? La porta. Добре. Обаче Исус казва, че има една порта, има една врата към Небесното царство. Той казва, аз съм вратата на овцете. Io sono la porta. Значи той казва, аз съм вратата. Значи, за да влезеш в Божието царство, пак трябва да се родиш. И пак трябва да минеш през порта. През врата. Но този път, портата не е жена, а Исус Христос. Амин. Чрез вяра в Исус. Никой, който не се е родил чрез вяра в Исус, не присъства и не съществува в царството на Бога. Когато се роди едно бебе на земята, се знае деня, часа, място на раждане и го записват в регистър. Когато се родиш в Божието царство, се знае деня, часа, мястото и ти се написва името в небесата, в книгата на живота. Ако те няма в книгата на живота, значи си се родил. И това е, което трябва да се каже на баща ти. Или се е родил, или не се е родил. Обаче това е второ раждане. Това не става, когато се е родил от майка си. Трябва да се роди втори път. Това е духовно раждане.
разбирате ли? Когато човешкият дух се роди, не тялото се роди, а духът на човека се роди. А не мога по-ясно да го кажа. Разбрах ли, добре? Агапито! Слушам изпита. Сега я ще изпитам Соси един последен въпрос. Защото беше за мен малко изненада. Аделанте. Всичко се вършва, е. Искам да питам нещо. Тел на църква. Служа си, жене съм, не пия, не слуша, не се добивам вече, не живея си както трябва да се живее, опорът се става. Обаче, песва ми да прокарствам до дома и да се бъркам в работа на другите. Това проблем не е за Бог. Изобщо за вярата, за... Бог не има никакви проблеми. Ти имаш проблеми. Не, истината е, че Бог има проблеми. И най-големият проблем сме ние. Защото дяволът, за да удари Бога, той удря Божиите деца. Понеже ако иска да удари тебе, удря детето ти. И по същия начин, ако иска да удари Бога, удря детето на Бога. По този начин Бог го боли за нас и плаче. Но искам да отговоря на този въпрос, защото този въпрос е много важен. Аз ще ви кажа какво ние сме приели с жена ми. Значи, един от най-опасните грехове е когато се грешаваме против ближните си. Моята работа не е да стоя да ви следа кой го прави. Аз говоря словото, както виждате, казвам, говоря за греха, но няма да ти разправям сега. Ти си решаваш. Но искам да ви кажа, отдумването, клюкарстването са големи грехове пред Бога. Ето какво казва в Яков, 4 глава, 11 и 12 стих. Можете да си го прочетете, 4 глава, 11 и 12 стих. Казва, не се отдумвайте, братя. Даже не казва, не клюкарствайте. Не се отдумвайте. Каква е разликата между клюкарстване и отдумване? Отдумването е да говориш против някой, като говориш истината. Но говори зад гърба му. Това е отдумване. Говориш зад гърба на някой верни неща, това е отдумване. Клюкарствата говориш зад гърба на някой лъжи. А лъжесвидетелството е направо публично да лъжиш за това, че някой е направил нещо. Значи това са три степени, да го кажем така. Но тук казва, не се отдумвайте, братя. Който отдумва брата, съди брата. Значи отдумването е съдене. А казва, един е съдията, законодателят е съдията, който е Бог. А ти кой си да съдиш брата си? С други думи, приятели, ние не сме съдии. Ние сме поставени да изпълняваме закона, а не да съдим закона. Ние сме поставени да изпълняваме закона, а не да съдим другите. И аз имам две неща, които много внимавам с тях. Бог да ми помага да се оправя. Едното нещо е да не съдя хората. Защото тази функция е принадлежи на Исус Христос. Той е съдията. Аз не съм съдия. Даже хора ми казват, и ти защо не кажеш на този това? Кой съм аз, че да му го кажа? Иди на този пастир му кажи, на този му кажи, че кой съм аз? Ако пастира ми се обади и каже, имаш ли нещо да ми кажеш? Ще му кажеш, защото ме питаш и ти каже. Така, така и така. Но той ме пита. И е в основание да му каже, но аз какъв съм на него? Да не съм му баща? Нито съм му духовен баща, нито съм му капитан. Никакъв не съм.
Аз не мога да се бъркам в чужди работи. Бог на мен ми е казал всеки да си гледа неговата работа. И никой да не се бърка в работата на другия. Защото който се бърка в работата на другия, страда, защото съгрешава пред Бога. Ние сме свикнали се бъркаме в работата на другия и да гледаме в чинията на другия. Но това не е правилно. Аз мога да съдя там, където имам власт. Има едно получение много хубаво на Дерек Принс, ако можете да го намерите, правото да съдим. Къде мога аз да съдя? Там, където имам отговорност. Само там, където имам отговорност. Тоест, аз имам право да съдя моята съпруга, не да я осъждам, а да й казвам кое смятам, че е право и кое не е. Имам право да й го кажа, защото тя ми е съпруга, аз съм глава, казва Библията на съпругата. Аз имам право да отсъждам в моето семейство и да казвам на децата ми какво да прави и какво не е. Но аз не мога да кажа на твоята жена какво да прави и нямам право да кажа на твоите деца какво да правят. Е, брат Пламен, не, ти нямаш ли право? Нямам право. Аз нямам право. Кой ме е поставил съдия или делач над вас, каза Исус? Те му казаха, кажи на брат ми да раздели наследство с мен. И той каза, кой ме е поставил мене съдия или делач? Пазете се от сребролюбието, казва. Значи, дори самия Исус не посмя да съди, докато беше на земята. Но ние си позволяваме. И много от проблемите идват от това, приятели. Да, ми гледаш го това, че съди, они че съди. Да си гледа работата. Аз си гледам моята работа. Значи, аз мога да съдя в моето семейство, аз мога да съдя в моето служение. Ако някой ми дойде в служението и ми каже какво да правя, аз имам право да го послушам, имам право да не го послушам. Защото аз отговарям за моето служение и аз отговарям за моето семейство. Там, където имам отговорност, там имам право да съдя и там имам право да управлявам. Нямам право да кажа какво да стане в тая църква, нямам право да кажа какво да стане в твоя бизнес. Това си е твоя работа. И трябва да го разберем. Е, това нещо ми харесва на мен в Америка. Хората в Америка всеки си гледа работата. Гледам примерно, единия пред къщата си турил 5, 6, 7 автомобила. Ние ако сме при наш към, това как не го е срам толкова автомобили сложил пред къщата? А тая ти един на мене, разбираш ли? Работил човека, спечелил, има си, купил си голяма къща, купил си голям имот, работил, има. Никой не му завижда, никой няма право да влезе в имота. Не като тук в Европа влизат, правят това си иска. Никой не може да му влезе в имота, влязала, да не казвам простата. Значи, всеки си гледа неговата работа. И на мен това нещо ми харесва, защото хората не се бъркат в чужда работа. Имаш ли? Нямаш ли? Колко имаш, колко нямаш? Това си твоя работа. Ти си работиш, ти си учиш, когато плащаш цената, никой не те пита. След това те питат, нали? Значи, затова ви казвам, че ми харесва. Но при нас е малко махлецката работа. Всеки да си навира носа в паницата на другия. Това е грях. Виждате какво казва Божието Слово. И аз като хората искам да се бъркам в чужди работи, защото мене, нали, като ме гледат в това положение, искат да ме използват. Обади се някой, брате, я ми кажи, имаме ли право да правиме това, или нямаме право да правим това? Защо ме питаш? Ами защото ето виж гоня брат, какво прави? Аз викам, каквото ще да прави, но това си е негова работа, мен не ме засяга, какво прави този брат. Той или ще слуша словото, или няма го слуша. И това не е моя работа. Да се бъркам в работата на еди кой си брат. Хора, вие сте свободни, бе. Имате да отговаряте пред Бога само, че. Само да ви кажа, последното тук в тази връзка е, че ние сме свободни да сеем в нашата нива, каквото си искаме. Никой не може да ти забрани какво да сееш.
Ако искаш, ще сееш бурени, ще сееш тръни. Каквото искаш, ще сееш градината. Разбираш? Обаче след това не сме свободни да жънем каквото си искаме. Значи ако си сял бурени, тръни и след това като едни избурят, едни големи бурени и тръни в градината, и ще кажеш, ама защо са тия бурени и тъни? Защото това си сяло. Казва Божието слово, каквото посея, това ще пожена. Кой ще се? Кой се? Аз се. Кой жене? Аз жена. Ама съседа? Няма съседа, братче. Ти си сееш. Никой съсед не може ти развали живота и не може ти опре живота. Ти решаваш какво ще правиш. Сбирате ли? И не можеш да разберем каква отговорност си имам. Обаче ако решиш да си обработиш градинката, да си я разолеш, да я разкопаеш, па да изчистиш корените, па бурените, па да засееш едни хубави семена, па после па доматки, краставички, пипер, грозденци ще си имаш, плодове, зеленчуци, всичко на масичката си, такова органик, нали, всичко органично, хубаво, не като на пазара. Нали. Всичко хубаво имаш, защо? Защото си сял. И цветя, красиви, хубави цветя. Обаче като видиш, че има бурени, хоп, смотичката, бам, от корен, изкореняваш. Бурени, тръни, всичко. Почистваш. Така че също в църквата, ако искате да ви е хубаво в църквата, ами внимавайте. Аз като започнах църквата в квартала, в факултета и примерно дойде някой. Пасторе, виж го този, нали против него другият. И почвам да се карат двамата. Аз викам, ама вие тук за какво идвате да се карате пред мене? Ти трябва да се промениш, ти трябва да се промениш. Ама той, тя, то. Добре, окей. Каквото посетите, това ще пожелете. Аз повече няма да ви оправя взаимоотношенията, защото бях станал като рефер. Всички при пастора идват и аз оправям взаимоотношения. Като искаш да си добре в семейството, не се караш с жена си, се държиш както трябва с жена си. Ако не искаш да се караш с мъжа си, се държиш както трябва с мъжа си. Кото посееш в дома си, това ще пожениш. Кото посееш в църквата, това ще пожениш. И вие сеете, разбирате. И после, като дойдат резултатите, като дойдат плодовете, те са това, което сте посяли. Това е в живота ви. Само, че ти сееш сега, пожениш до година, нали? Ако искаш промяна, започни сега да сееш друго семе и до година вече ще имаш друга реколта. Аз също имах много, имах живот, нали, така вече към началото на 90-те години, нали, преди да се обърна към Господа, някъде 90-91 година, беше ми блокиран живот от всякъде. На никъде не можех да мръдна. И какво? В един момент трябваше да отиде и да каже, Господи, помагай, прости ми. Трябваше да се променя към Бога и тогава, защото какво казва Библията? Бог се противи на горделивите. Обаче в притчи се казва, Бог се противи на кои? Присмивателите. Кои са горделиви? Присмивателите. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-хи-хи-хи-хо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 
противи на тези, които се противят на Него. А да видим кой е по-силен. И аз се противях на Бога, и Бог се противеше на мене, и аз бях стък, както казват на английски. Не мога мръдна на никъде. Блокирах. Не мога да мръдна, докато не се покая. И тогава Бог даде благодат. Бог дава благодат на смирените. Така че, ако си блокирал в някоя област, може да не е виновен дявола. Може да си виновен ти, да трябва да се обърнеш към Бога, да се извиниш, да си поискаш прошката. Може да трябва да поискаш прошка от ближния си. Има хора, които удивително, примерно, някои хора се наричат християни, даже аз съм го изпитал на гърба си. Християни обаче лъжи свидетелстват. Направо лъжи свидетелстват, направо си пише в интернет лъжи.
Неща, които този човек е говорил и този човек е правил, ги приписва на другия. Разбирате ли за какво става въпрос? И ти кажеш, че това е християнин. Може би е християнин, обаче е християнин в грях. И Библията казва специално говори против лъжесвидетелстване и пише там в 10-те Божии заповеди не лъжесвидетелствай против ближния си. И това се прави. Както казах, клюкарстване, отдумване, лъжесвидетелстване. И после брата му, защо? Защо това ми се стана? Ето, аз даже някои хора ги виждам. Примерно виждам някой... Защо ме фана, например, рак? Не всеки го фаща рака заради това. Обаче аз знам някои хора, ще ги е фанал. Защото със собствените си усти и със собствените си действия са предизвикали болестта да дойде в живота. Защото са застанали срещу християни, са застанали срещу служители да говорят неща, които не трябва да станат, не трябва да се говорят. И това рефлектира върху тяхното здраве. Защо? Защото грехът отваря врата за Сатана. Нека да ви кажа едно нещо. Християнина, ако е наистина християнин, както трябва и ходи в духа, той има защита. Първо е покрит с кръвта на Исус. Второ е запечатан със Святия Дух. Трето има ангели на Господа около него. Четвърто е скрит в името на Исус. Значи има сериозна защита. Когато ти говориш срещу този човек, който има такава защита, или има хора, които принасят молитви срещу тях, примерно, Господи, ти го накажи този човек, ти го уби го този човек, или го накажи го, или не знам какво там дали да говори. Какво прави с тази молитва? Изпраща слово. Това слово се изпраща и това слово го взима дух. Но това слово не може да го вземе Божия дух, нито ангел. Това слово го взима демон. Защото това слово не е от Бога. Ти не може да искаш от Бога такова нещо. Когато го вземе това слово демона, въпреки че човек се моли уж на Бога, това слово се взема от демона, за да се приведе в действие, за да може да се навреди на другия човек. Ако другия човек е без защита, може да го удари и да му се случи зло, примерно някакво происшествие, автомобилно, или примерно някоя болест да го лепне, или пък нещо такова, нали, да му се случи. Обаче, в същото време, това се нарича проклинане, защото проклинане значи злословие. Проклинане не е само да бъдеш проклет. Значи благославяне значи благослово, добро говорене. Проклинане значи зло говорене. Значи, когато говориш зло срещу някого, ти го проклинаш. Значи, демоните взимат тия думи да ги преведат в действие. И хората предлагат, заболяваме главата, какво става? А то, защото някой говори против него. И го боли главата. Вие сте го изпитвали това нещо? Нали? Защото някой в момента те одумва, теб те боли главата, примерно. Така. Обаче не само, че те удре тебе, но това го удре и него. И не само, че го удре него, ами удре потомството му. След това питат, ма що това се случи на децата ми? Защо това се случи на внуците ми? Ама защо Господ ме наказва така? Защо Господ не ме опази? Той не вижда ли? Какво да види? Ти със собствената си уста проклинаш и хората. И Библията казва, нека да ви го прочета това слово. Искате ли да ви го прочета? Да видите колко е благодатно слово. Отворете на Псалм 109. Всичко това е Библията, братя. Псалм 109. Стих 17. Да, казвам да.
Той обичаше да проклина и проклетият да го стигна. Значи виждате, че проклетията не само отива към този, към който е изпратен, но се връща към този, който е изпраща. Той обичаше да проклина и проклетият да го стигна. Сега, ако човек отсреща е без защита, може да го стигне, но този, който проклина, 100% го стига проклетият. Защото този, който проклина, няма защита. Обаче, ако срещу тебе стои човек помазан, човек, който е защитен, знае как да се брани в духа, когато демона отиде с това слово, защото той взима като писмо, взима словото, все едно като птица, каца върху къщата на човека, за да дойде злото. Нали? Обаче, ако този човек е защитен, демона не може да го удари, защото около него има огън. Той се опърли там и се връща обратно в бесен, защото не е могъл да свърши работата, защото ще получи наказание от Сатана. Сатана ще му каже, как ти можа да не свършиш тази работа? Ти трябваше да го убиеш, трябваше да му дадеш инсулт, трябваше да го вкараш в лудницата или еди какво си трябваше да направиш. То това са плановете на Сатана. Или да те вкара в лудницата, или да те убие, или, примерно, с нещастен случай някакъв, или с, примерно, с инсулт, инфаркт или нещо такова. Или да те разболее нещо, това е. Обаче, като не успее, се връща обратно. И удре точно този човек и неговото семейство, което е говорил, защото се връща обратно. Така че става двоен удар. И много, аз, примерно, като бях в ромската махала в България, аз никога не бях виждал толкова, аз не знаех, че има интензивно отделение в Пирогов. Аз не го знаех. Аз там разбрах, защото постоянно трябваше хода да купя Пирогов в интензивното. Това дете влязло, това дете влязло, това влязло в интензивно, това не влязло. Бе, викам, какви сте интензивни, бе, какво? Това е чудове. Ама те собствените им мости причиняват тези неща. Вижте какво казва. Той обичаше да проклина, или тя. И проклетията го стигна. Не му беше драго да благославя и благословението се отдалечи от него. Да, той обличаше проклетията като дреха. Значи помазанието трябва да ни е дреха. Оръжието на Господа трябва да ни е дреха. Правдата трябва да е дреха. А това са хора, които се обличат с проклятие като с дреха. И вижте какво казва. И тя се просмука като вода във вътрешностите му. И като масло в костите му. Виждате как идват и костни болести. Вътрешни органи, костни болести, в резултат от проклятие от собствената уста, защото Яков 3 глава ясно ни казва, че езикът е цял свят от зло, пълен със смъртоносна отрова. Тази смъртоносна отрова може се насочи към другите, но тя се насочва и към тебе. И се запалва, казва, от пъкъла езика. Се запалва от пъкъла. Затова казва Божието Слово, че ние трябва. Ето затова Господ ни даде този език карабабаши, карабарафу, рабабарафике. Защото като говоря на този език, аз не проклинам, а благославям. И като не знаеш какво да кажеш хубаво, поне земи на езици да говориш, да не говориш проклятие на себе си и тума си. Така. Нека му стане, казва, вижте какво казва Господ, нека му стане като дрехата, в която се увива, и като пояса, с който постоянно се опасва. Това нека бъде въздаянието на противниците ми от Господа и на ония, които говорят зло против душата ми. Сега искам да видите едно нещо тук. Също. Виждате, че има въздаяние от Господа, виждате ли? Така. За онези, които говорят зло против душата ми. За против... Кои са противници? Ето, например, кои са противниците ми? Ето, тук според това.
Кои са противници? Оние, които говорят зло против душата ни. Да. Трябва да имате в предвид, че можете за обикновени противници, които се наричат братя, но са противници. Защото говорят зло против душата ти. Е, те са братя, предполага се, обаче Яков показва. Братя мои, това не трябва да бъде така. От един и същи извор пускали се горчива и сладка вода. Тоест това, че някой се нарича брат, да не те заблуждава. Вижте, Исус беше предаден от своя си учени Юда Искариотски на смърт. Божият си. Колко повече ние сме заобиколени от такива. Ние трябва да обичаме хората, но ние трябва да си даваме сметка, че дори сред нас има хора, които вършат не Божията воля, а волята на Сатана и могат да те умъртвят с езиците си. И не само това, но трябва да си давам сметка, че и самият аз мога да използвам езика си, за да убия другия. И след това ще отговарям за това. Затова аз трябва да сложа, както казва, кормило на кораба и юзда в устата на коня. Трябва да озъптя езика си, да не говори безмислено и да не говори зло за никого. Защото зло за другите, зло и за мен, ако го правя това нещо. И за това, за какво се, в какво се съсредоточавам в взаимоотношенията си с Господа? Искам да търся Господа. Ако ще целият свят около мен да не вярва, ако ще целият свят около мен да не вярва, ако ми трябва на мене? Мен ми трябва една Библия и един дух. Достатъчно. Не вярват, техен избор. Аз и моя дом ще служим на Господа. Разбирате ли? Ама това не вярва, другия не вярва, мъжа ми не вярва. Ти не вярваш мъжа си, не вярваш жена си, не вярваш децата си. Ти вярваш в Господа Исус. Ако искат да вярват, ти ходи с Господа, обичай Господа, движи се с Него, покорявай Му се и остави останалото в ръцете на Бога. Амин? Ама виж ги тези, той е това, он е от това. Остави удумването, пази езика си от зло. Иска ли, какво казва Божието Слово? Иска ли човек да види добро? Иска ли да види добри дни, казва? Иска ли да види дълъг живот? Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене, казва Библия. Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Приближавай се към доброто, отдалечавай се от злото. Това е. Така, но искам да ви насърча да се научите да се браните. Защото имаме много врагове. Имаме врагове извън църквата, имаме врагове и в църквата. Ние сме заобиколени на всеки друг врагове. Обаче Господ приготвя трапеза за нас в присъствието на приятелите ни. Аз искам да ви кажа, че никога не съм бил толкова атакуван, когато бях в света. Моите приятели в света бяха си светски хора, живели сме светски живот, но са били честни с мене и аз с тях. И с тях не съм имал проблем. Както стана християнин, през такива огньове и атаки съм преминал, аз докато се осъзная, защото аз си мисля, че нали. Обаче, приятел е едно нещо, брат е друго нещо. Има много братя, но някои те мразят. Обаче има брат, който ти е и приятел. Брат, който е приятел. Кой може да намери верен човек, казва Библията? Кой може да намери? Лестър Самърл, един Божий служител, казва:
Ако имаш един приятел, ти си богат. Ако имаш двама приятели, ти си много богат. Говори за един, за двама. Това значи хора, на които ти можеш да разчиташ. Хора, които може да не ти направят добро, обаче никога няма да ти направят зло. И аз искам това нещо да ви кажа. Ако не можеш, аз този принцип съм го приел за мен, любовта на две степени. Първа степен – любов. Ако не мога да направя добро на човека, поне да не му направя зло. Да не му направя зло. Любов номер две – втора степен. Не само да не му направя добро, но да му направя... Не само да не му направя зло, но да му направя добро. Но нека поне този минимум да приеме. Да не от завист, от ревност или от каквото и да е друго, да не навреждам на ближния си. Да не навреждам на братята. Ако мога да им помогна, да им помогна, ако не, да не им правя никакво зло. Ето това. Ти искаш нещо да кажеш? Или не? А ти просто си слагаш ръката на глава. Да, хвана се за главата, добре. И за това, като говоря, се хвана за главата. Не знам дали ви смуки с тия работа, да ви говоря, аз ви говоря откровенно, което аз мисля. Вие го свирявайте с Библията. Но, приятели, искам да бъдете уведомени, защото ние ходим сред змии и скорпиони. И проблема е, че голяма част от хората са плътски и се поддават на изкушението на Сатана. Да говорят глупости, да такова, да... Да. Окей, значи ние свършихме с това нещо. Благодарим на Бога и така пообщувахме си днес. Утре, да, утре и други ден вече ще бъде по-екшън, така по... Един молитва, просто да не изключим, докато сте всички, утре нали, отиваме в тази улица Нанди 14, който е театър, аз тази вечер... Аз съм с осилвация обграден, слава на Бога, утре ще микрофона си. Вземи го това. Значи, понеже нали, утре имаме служение от 18 часа, значи, който има на сърце, казвам, който има на сърце, да ви кажа някой, че прави деление, който има на сърце от 16 часа, значи те и хорите ще бъдат там, за да може техника ще бъде точно в 16, от 16, нали, 4 часа след обяд, до 5 часа след това, че ще бъде там за, нали, за включване на звукозаписната там техника, за прожектора, всичко, нали. Да ни покаже човека как се свързват и той имаме един час с него, той се заминава. Оттам насетне, от 4 часа, който има на сърце, от 16 часа примерно, след като се отвори, да заповяда, но не просто на кафенце, искам да кажа да заповяда с цел, имаме цел, защото служението започва от 18 часа, всички в 16, от 16 до 18 молитва. Молитва, ако, нали, хваление, молитва и хваление. Докато дойде време, нали, пастира да поеме службата, който има на сърце, ние сме го казвали вече от един месец насам, който има на сърце да влезе в пост, ако е воден от духа, не е по задължение, нали, в пост, в молитва, за да се стъпим за служението, защото ние знаем повечето пастири тук, събота, неделя, понеделник се заминава, той се заминава, ние оставаме, нали? Аз така казвам, че се заминава, защото аз си го обичам и го благотворя, просто си го обичам, пастера. Затова през което е минал и е устоял толкова години в службата и така трябва да се обичам и други гламин, защото така ще познаят други честни Божи ученици. И това, което иска да ви кажа, е, нали, да се стъпим в молитва, в пост и молитва. Той пастор Пламен Петров се остава пастор Пламен Петров. Но въпросът е от нас да се издигнат силни войници. Да има изцеление, освобождение, възкресение. Не просто, не само физически, духовни възкресения в името Исус. Новорождение, спасение.
освобождение, като говоря не само чисти, нечисти сили, от уроци, страсти, похоти, любодейство, буства. Да получим попросеното на сърцето си според волята на Бога. Амин? Амин. Ето за това постим и ето за това съм молен. Амин. Огнените колесници и ангелите на Бога да бъдат там и да бъдат всеки един от нас. Амин. Защото аз вярвам, че той като е дошъл, той ги е взел със себе си. Както са били около 90, вярвам, кои не прави компоненти. Това е моята вяра, праведния, че с вярата си ще живее. Амин. Аз съм праведни, вие сте праведни само заради кръвта на Исус Христос, която беше полята на кръста. Амин? Амин. И така от 16 до 18 има нужда, който има на сърце. Обариха ми се от различни части и на Италия, и от Франция. Ще идват 3 коли от Франция, възможно е 4 дори. Ще идват, искат да идват хора, доколкото разбрах, от Бари, от Милано, от Рим и Болония. Нали, който, но какво искам да кажа, слава на Бога, хората, нали, просто идват за първи път. Дошли са ти и от Испания. И от Испания, слава на Бога, да, има, има хора от Испания тук в момента. Има хора от Испания. Браво! Здравей! Здравей! Италия за Испания, ето да е. От къде се страдам? От Гандия. От Валенция. От Гандия чак си дошла. Да не забравям, аз не имам от Швейцария. Винаги съм имал от Италия сестрата. От Швейцария. И искам да ви кажа, че... Искам да ви кажа, че... Може да мина през Гандия. Юли месец може да мога. Слава на Бога, нека да бъде волята на Бога. Тези, които идват като гости, да може да има коли, нали, готови, подготвени, които познават района, а не да се загубят да търсим тях, нали? Които да бъдат на казелото на магистралата, да можем да ги посрещнем. Те ще ми звънят, имат телефонен номер, защото не могат всички да посрещна. За тези, които не знаят къде се намира улица Нанни 14, нали, можем да се срещнем, защото е на 1 км. На Лидела на парка. И нещо друго да ви помоля. Вие, понеже сте отворили, че взема по-добре познатите района, за да има повече място и за гости, ще има и хора, които не вярват или от друго писто и така нататък, които ще дойдат. Паркинга и там е ограничен. Ако можем с една кола да се предвижваме, казвам, ако можем, нали, всичко да бъде така по-изчислено, защото може да отидем тук сигурно 20 коли, да напълним паркинга и те, които идват, примерно, като гости или други хора, и да се чуят къде да паркират. И можем оттам, примерно, да се предвижваме с една кола по 4-5 човека за към църквата. Разстоянието е 2 км. Ако се тръгне пеше. Не, пеше. Да, да видела на паркинга, оттам на сетне мога да дойда и аз, може да дойде някой друг, нали? И оттам на сетне ще стигнем до църквата. Аз ще кача и снимки, направих го в четвъртък снимки. Ще кача и снимки за как изглежда самата уличка. Но с навигатор. Аз вече съм пропал от телефона. Става стик точно на вратичката. Точно на вратичката. Всички имаме навигатор. Това е, няма какво да кажа, просто за самото да бъдем подготвени. И знаете, повечето от вас, ако знаете, някой неделя от 14 часа за Тоскана. Не знам, ако искате, ще се събере от някоя точка да тръгне, но може и да стане малко трудно, нали? В един момент. Примерно, ако сме, не знам, не са 11 коли, ставаме като, разберете ли, или пък после чакай този, чакай онзи, ще видим как ще направим събота, нали, като по някой време, нека Бог да реши, повечето от вас знаят пътя, може да се предвижаме по 2-3 коли, по 2-3 коли, защото и пък да не стане прекалено бавно, не знам, Бог да навладе в името Исус, да стигнем точно на време, нали, ние ако тръгнем 11 часа, 14 започва, 3 часа, по-раничко, по-хубаво, да няма. Преварване, нали, 3 часа мисля, че са нормално от 11, като тръгнем малко по-ново света и това е, няма какво да кажа. Ами добре, айде сега да се помолим, значи утре, ако има хора, които да се молят, ходатайствена молитва, не знаете какво казва. Меч остър от двете страни в ръцете им, хора в устата им, както каза брат Добри. Песен, молитва, песен, молитва, песен, слово, песен, слово. Ето, например, как се прави? Слежа това. Да, може лекичко да... Слежа, ето, например, как може да се прави ходатайствено събрание.
Много е важно да се научим да се молим. Ето както ходатайствено събрание, например, да се направи. Какво? Исаия 54:17, никакво оръжие, скроено против теб, няма да успее. Нека да кажем в името на Исус. В името на Исус. Никакво оръжие. Никакво оръжие. Скроено против нас. Скроено против нас. И църквата. И църквата. Няма да успее. Няма да успее. Няма да успее. Няма да успее. И ние разрушаваме. И ние разрушаваме. Всяко оръжие. Всяко оръжие. На Сатана. На Сатана. Насочено срещу нас. Насочено срещу нас. Срещу семействата ни. Срещу семействата ни. И срещу църквата. И срещу